Повечето от вас ме познават, който не ме познава, сега ще се запознае с мен. Ще се радвам всички, които не се познаваме лично, да се запознаем веднага след като нашия малък Fast Start тренинг тук приключи. Първо, Дани, честит рожден ден от мен, приятелю. Нека това е най-добрата година в живота ти до сега и да е по-слаба от всяка следваща. Това е моето пожелание към теб. Искам да започна със следното. Първо да благодаря на всеки един от вас, че е отделил 1 час и 15 минути от своето време. Повярвайте ми, хората, които ще излезат тук, не заради мен, но хората, които ще излезат тук след мен, това си струва дори да дойдат от Ботевград, от Перник, от Враца, от Бирмингам, Роси, повярвай ми, за да ги чуете, защото това са наистина невероятни хора, които на едното момиче е на 20, другото е на 27 и повярвайте ми, толкова неща са направили, са помогнали, толкова много хора и са променили тяхната реалност. Поздравявам ви за това, че сте тук и благодаря за отделеното време. Ще се радваме, нашата мисия, нашето желание, всеки един от вас да се тръгне толкова по-добър, разбрал нещо ново, научил нещо ново. Запознайте се поне с един нов човек. Един човек днес, който не познавате, просто отидете при него и ей, аз съм Ники, приятно ми е, или аз съм Силвето, здрасти, ти кой си. Това е много готино нещо, казвам ви го отличен опит. За 2 години и половина съм запознал с над 1000 нови човека. Това ме обогатило повече от всичко друго в живота ми, от всичките ми образования. Освен, че ви благодарих, че сте тук, искам да поздравя целия отбор, целия екип. Не знам дали знаете, България в момента е най-бързо растящия екип на Dream Trips в Европа. Най-растящия, няма швейцарци, няма французи, няма гърци, няма румънци, няма кипърци. Когато нас ни видят след 3 месеца и когато вие кажете, че сте от България и хората ще ви гледат от Dream Trips, ето така. Вау! Ти си от България, ама какво правите там вие? Забавляваме се, пътуваме и помагаме на други хора да го правят. Така че поздравления, от 2 години и половина съм в компанията. Това, което се случва сега, никога не се е случвало. Вече има толкова много нови, качествени, интелигентни хора, които си преследват мечтите. Пожелавам ви един ден да се чувствате дори на 50%, да чувствате дори на 50% това, което чувствам аз и съм малко емоционален, защото предстои да направя нещо, което винаги съм си мечтал, откакто съм стартирал в World Ventures. Оставете пътуванията, оставете забавленията, партията. Това е нещо, което ние така иначе правим. Но приятелствата, контактите, личното развитие е нещо, което не може да се, повярвайте ми, не може да си го платите. Не мога да ти платя на теб да ми бъдеш приятел. Ако мога, в момента в който спра да ти плащам, ще спреш да ми бъдеш приятел. Така ли? Но това, което искам да направя сега и човека, който искам да ви представям, погледнах дали е там, успокоих се, там е за мен един герой, едно момиче, което аз срещнах, когато беше на 19 години и нямаше особено намерение да пътува, да обикаля по света и да помага да прави съдбите и живота на хората по-добри. От първия ден тя е 100% coachable, 100% обучаема, 100% слуша в тези неща, които сега вие ще видите. Един човек, който буквално ми разби представите за това какво могат младите хора в тази държава. И който, благодарение на който се случи по-голямата част от този бум, който от 4 години това не се бе случило в България. Представете си, щом едно момиче на 20 години може да пътува, да обикаля, да прави приятелства по целия свят и да вдига хората около нея нагоре, да стават по-добри, да имат по-добър начин на живот. Ние трябва да сме благословени, че сме българи и има такива хора сред нас. Следващата първа част на Fast Start тренинга ще ви представя един човек, който е тук в сърцето ми и винаги ще обичам, който ме е научил на толкова много неща, колкото въобще не мога да ви опиша сега. Това, което на ваше място бих направил и аз също ще правя, ще я слушам внимателно, дори ще я запиша и ще си гледам това видео след това, защото определено има от нея какво да научите. Така че след точно 10 секунди ще ви помоля за вашите, ама наистина силни аплодисменти, не само за най-новия ранг директор в България, нещо, което от 4 години не се е случвало. Не само за един от най-готините хора, които познавам, но и най-младия ранг директор в цяла Европа. Направо настръхнах целия. Моля вашите аплодисменти за Аси Иванова. Сцената е повече от мен. Аплодисменти за Юли.
Малко по-розово от обикновено. Здравейте, приятели, също с всички от вас се познаваме. Ася Иванова съм, може би много не знаят цялото ми име Анастасия. Още се чудя как да се представя в Будапеща като Анастасия или като Ася, защото всички ме знаят като Ася. Няма да ви разказвам моята история, вие вече я знаете, в клуба съм от година и 9 месеца. Първата една година просто си пътувах, не знаех какво се случва и ето ме сега тук, 9 месеца по-късно. Аз обаче искам да поздравя всички вас, всичко, което се случва в България. Да се престорим, че Юли не го е казал, защото исках аз да ви го кажа. България в момента е най-бързо развиващия се екип в Европа и това не го казваме ние. Това го казват Хрисантос, Савас, хора, които са във всички групи, на всички държави, в които е Eurodventures. И казват, даже и румънците не записват с тази скорост, с която се развивате вие. За последните 10 дена, между 50 и 60 човека станаха част от нашето семейство тук в България, което е вау! Браво! Така че искам малко повече да поговорим за това, наистина за нашето развитие и какво правим ние като клуб. Всички знаете нашата мисия, която стартирахме с майка ми, да помагаме, особено най-вече на млади хора, да имат своят бизнес тук в България, за да си остават в България, не да им се налага да ходят в чужбина. Всички от вас май се присъединиха към тази мисия и в момента наистина действаме и работим. Не знам доколко можете да прочетете, но наистина целта е на младите българи да не им се ходи, цитирам, да берат гъби, да мият чини и така нататък в щатите или едно мое допълнение да се чудят за кой да се омъжат и оженят, че да могат да останат някъде в чужбина. И това е напълно реална възможност сега. Начини за изкарване на пари, разбира се, има много, но аз не се сещам за по-приятен, по-готин начин от това да се събираме по този начин, да обсъждаме бъдещите ни пътувания, приключения, да помагаме на повече хора да разберат какво всъщност е да пътуваш, защото аз не знаех. Целият ми живот със семейството ми сме пътували много, наистина много. Ходили сме на морета по няколко пъти годишно и аз съм го приемала за даденост. Но наистина не знаех какво е да отидеш на един трип с хора от цял свят, с уникални хора от цял свят. Може би доста от вас още не са били на Dream Trip хора, повярвайте ми, побързайте и го направете. В момента има един уникален за буквално жълти стотинки в Гърция от септември-октомври месец. Подсетете ме после да ви го покажа. И да си поговорим малко за пари. Искам да съм ви максимално полезна, затова ще се опитам да почервенея малко. Който не е правил теста, да си го направи днес, да разбере какъв цвят е, какъв цвят са хората около него, за да може да общува най-лесно с тях. Да, не знам дали много се вижда. В момента компенсационният план на компанията е по-добър от всякога. Миналата година, не знам кой, може би Юли, ми спомена, че по официална статистика Eurodventures е на второ или трето място за най-добър компенсационен план в света, в сферата. За тази година съм сигурна, че ще сме на първо място, защото повечето бонуси направо са удвоени. Не знам дали сте запознати с лайфстайл бонуса, тиер, какво се случва в момента. В момента всеки един член, без значение кога е стартирал, може да е било преди 5 години, ако никога не сте хващали първия тиер, първото ниво на лайфстайл бонуса, което е $1600 оборот общо на екипа, който успее да го направи този месец, ще му бъде удвоен не $200, а $400. За 1600 оборот, това колко процента са? Много. 25%. Коя компания възвръща до толкова много оборота, който ние правим? И как го правим? Пътувайки, помагайки на хората да пътуват. Сериозно. Това е за хората, които не са стигали до този бонус. А за всички, които са стартирали през последният един месец, които стартират този месец, до края на месеца, до което ниво на лайфстайл бонуса да стигнат, то ще им бъде подвоено. Тоест, ако направим 3200 оборот, ще получим не $300, а 600. Вече за тия 3 направо не може да смятаме за толкова. Кой мисли да направи малко лайфстайл бонус? Ако не този месец, не знам кога. Още повече хора, както ще кажем за трети път, 60 човека за 10 дена, наистина никога не се е случвало в България.
може би даже и в повечето страни още не се е случвало, така че в момента е най-подходящият период, в който вие за да се задействате във вашия бизнес. Хора, които месеци наред нямаха резултати, правиха или не правиха срещи, презентации, няма значение. Този месец в рамките на 1, 2, 3 седмици направиха своите 4, за разлика от мен, която на 19 години още не знаеше какво прави с бизнеса и така нататък. Тук има деца на 18, Силвето, Тео, Ема, които са от много отдавна в клуба, доста отдавна. Християн, не говоря, Силвия, Тео и Ема в рамките на 2 седмици взеха своите крила, станаха в Qualified. Аплодисменти за вас. Наистина е уникално да видиш млади хора с предприемаческо мислене. Това са хора, които когато завършат училище няма да им се налага да работят, което е уникално. Аз имам един работен ден в живота ми, беше ужасно, бях на 16 и тогава осъзнах, че това не е за мен и че аз няма да работя, ще ми трябват алтернативни начини като този, за да бъда щастлива в живота. Така, друг уникален бонус, който имаме от Wow Team International, това е екипа на Християн Туси, Алексис Александро, семейство Александро. Предполагам всички вече знаете много за тях. Това са нашите лидери от Кипър. Половина Европа е в техният екип, колкото мога да пресметна. В момента те са направили една уникална игра, Survivor бонуса на Wow Team, който предлага възможност на някой от целият им екип да спечели $3000. Ей така, как ей така? От 22 май до 22 юни, т.е. имаме още 20 дни. Всеки, който се квалифицира на първата стъпка, т.е. да запише 3 души Gold, тук студентски пакет не важи, Gold или Platinum, се квалифицира за втората стъпка, която ще бъде някакъв тим предизвикателство, все още не знаем какво ще бъде, ще разберем в Будапеща. Вече който мине и него и се квалифицира за третата стъпка най-вероятно е една томбола, в която тези, които се квалифицират, които може би няма да са толкова много хора, ще спечели някой $3000. Обаче хора, помислете си по пътя, ние да помогнем на нашия екип, всеки да направи своите 3, за да се квалифицира до втората стъпка, колко много рангове всъщност ние ще вдигнем. И ще е все тая дали ще спечелим тези $3000, при положение, че екипа ни се отвоил и отруил. И това са още много повече други бонуси. Кой се е квалифицирал до момента за втората стъпка? Браво! Има още много хора. При всички положения ми Добре, има още много хора, които не са и в момента тук в залата. В България имаме рекорд на квалифицирали се в играта. Са минали само 10 дена, откакто тя е започнала. И аз определено мисля, че победителят накрая ще бъде българин. Yes. До вечера Християн Туш ще обяви в групата, кои до момента са квалифицираните. Има поне 5-6 човека, които са на един човек разстояние от това нещо, така че давайте да действаме, да го направим и вашите имена да са до вечера в класацията. Но така или иначе имаме още 20 дена, което е достатъчно време, който има нужда от помощ. Тук сме. Това, което направихме с екипа, за да стана директор толкова бързо, беше по цял ден срещи тук. Много висока енергия, много наистина действие, много хора се възползваха от това, създадохме една верижна реакция, така че да знаете, тук сме по цял ден, правим срещи, който има нужда от помощ да идва при нас. Колкото повече, толкова по-лесно, защото седиш тук, има още 2-3 презентации и казваш на твоя гост, виждаш ли какво се случва там? Тея хора, ако ти решиш по-бързо от тях и станеш член на клуба, ще бъдат в твоя екип. И знаете ли как разсъждава българин? Опа, тук има далавера без аз да се трудя за нея. И става член само заради това. Верижната реакция е нещо много важно. Колкото по-бързо се случва, толкова още по-бързо ще се случва. Така че в момента е моментума, който се възползва, ще спечели много. Флай картата, не знам колко се вижда, така не е толкова розова, както казах. Хора, не знам доколко сте наясно, компанията се развива толкова много технологично, че това е абсолютна революция в света.
Това представлява карта, която ще обединява всички наши визи, мастеркарти, всякакви кредитни, дебитни карти. Благодаря ти. В само едно електронно нещо, аз самата не съм толкова запозната с нея, тъй като в Европа още не е стъпила, но в момента има много готини промоции да се квалифицираме за нея, да я получим безплатно. Това е едно устройство, което съдържа нашата информация, свързана е с нашето приложение. Няма вече ключове и чекини в хотели, директно с нея се отварят стаите. В ресторант, като влезеш, директно получават известие, еди кой си дойде, алергичен е към еди каква си храна, обича веднага да получава, примерно, вода, като седне, или обикновено поръчва еди какво си. Разбирате ли, това е уникален лукс, който хората ще искат да имат без значение дали ще са членове или не. Така, всъщност ние ще имаме възможност да я продаваме на хора, които не са членове и това съсредоточете се, защото това наистина е революционно. Например, сега ще бъдеш ли мой доброволец? Например, той не е член на клуба още и аз му продавам тази карта. Освен, че получавам някакъв комисион за това, какво получаваме още ние? Не знам дали сте запознати, компанията всеки ден сключва договор с нови фитнеси, спата, ресторанти, кафета, всичко тип услуга към хората и към клиента. И ние, идвайки на едно такова място, да речем това заведение беше част от тази програма, примерно ще празнуваме рожден ден. Изхарчваме $100. И какво се случва? До 80% от тази стойност ни се връща обратно в нашия акаунт за точки, за почивки. Тоест, аз харча $100, които ще изхарча така или иначе и получавам, да речем, $50-60 обратно да си пътувам с тях. И аз като член на клуба мога да го направя. Обаче Сашето, който има картата, но не е член на клуба, се трупа точки да пътува, но не може да ги изпътува. Съответно, в един момент той ще поиска да стане член, нали? Към кого ще се присъедини автоматично според вас? Към мен, защото аз съм продала картата. Може да не е мой приятел, може да е човек от другия край на света. Знаете ли това как ще улесни нашия бизнес? След буквално 2-3 години хора ще стартират при нас без въобще ние да знаем за това. Ще се събуждаме и екипа ни ще е пораснал. Защо? Той може да е човек от Виетнам, аз съм му продава карта. Той казва на своите приятели и продава още 10 такива карти. 10-тия, 100-тия човек решава да стане член на клуба. Обаче от тези други негови приятели никой не е. Аз съм първата по веригата. И към кого става член той? Към мен. Разбирате ли за какво става въпрос? Това е нещо уникално. И да, ще мине малко време, докато стигне в България, но определено си заслужава и определено тези, които сега сме тук и изчакаме този момент, ще бъдем много, много, много привилегировани. Здрасти! Хайде пак! Какво ново? Как ви звучи Dream Trip на изплащане? Без изкъпяване. Да, Dream Trip-овете са безбожно ефтини, така или иначе, но в крайна сметка са в долари. Така че на нас, българите, да речем, не ни излизат чак толкова жълти стотинки. И аз виждам един уникален трип в Лас Вегас, примерно $400-500 за 1-2 седмици. Супер! Обаче, ако в момента не мога да си го позволя, ще ме изпреварят, защото платинища ще го букнат веднага. И аз не мога да чакам и да събирам пари. Взимам си го на изплащане без оскъпяване. Разбирате ли това колко повече ще промени, колко по-лесно хора ще стартират така или иначе? Защото ако в чужбина хората пътуват по 5-звездни почивки, ние в България ходим на бунгала в Китай, в Слънчев бряг, най-много на Халкидики и това е голям престиж за българите. Защо да бъде така? Защо да не можем да си позволим Коринтия хотел в Прага за $69, смисъл, където една нощувка е €160? Знаете къде се намираме във всички колективи. Dream Body Trips, това са Dream Trip-ове с насоченост към йога, медитации, спа, релакс, хора, които се интересуват да речем от по-духовни практики или да се спрем на йога. Наистина нещо много, много готино. Предстои Beast Dream Trip. За нашият екип, което е нещо уникално и пак ще повторя, революционно.
Така, вече в Dream Trips Local програмата участват различни спата и, както казах, всякакви услуги, забавления към хората, скуба дайвинг, парашути, там какво ще има, не съм много синя, не ги знам. Какво предстои също? Нови екзекютив статуси в България. Знаете ли, кой не знае какво значи екзекютив? Смело. Не се притеснявайте, това е нещо, което ние просто не го говорим, защото до сега ние не смеехме да си представим, че е възможно. Екзекютив статус се стига, когато в рамките на една календарна година успееш да събереш 3000 точки от препоръки. Тоест това са 30 човека голд или 15 човека платинум или комбинирано. И какво се случва? Компанията ти казва от тук нататък ти ще пътуваш и ще си плащаш целият трип само с точки. Това яко ли е? Тоест, Dream Trip в Дубай струва $1500, могат да се ползват 500 точки, $1000 трябва да добавим. Сори, вече не е така, екзекутив ще може да си плати целият Dream Trip с точки, не само за себе си, ами за всички хора, които води със себе си. Само за няколко дни... Това има ли го писал за теб? Добре, ами да, за няколко дни момиче на 20 години стана директор. Не знам колко от вас видяха видеото, което поснах в WV Team BG преди 10 дена. Да, оставаха ми 57 човека. Изобщо не изглеждаше като нещо реално и тъй като в България ние не сме виждали 57 човека да се правят за 2 седмици, за повечето от нас изглеждаше нереално. Затова понякога хора трябва наистина да забравите какво до момента е било възможно и какво не е и да започнете просто наново с ново възприятие и с наистина една готовност. И аз винаги съм твърдяла, ще ви кажа една моя малка тайничка, може да мечтаем много за нещо, дори да е нещо много дребно. Много да го искаме, да се борим за него, но някакси то просто не се получава. Знаете ли защо не се получава? Защото не сме готови да го имаме. Защото да бъдеш директор значи да говориш пред хора, нали така? Да излезеш на сцената в Будапеща пред 5-6 хиляди човека и да говориш 30 секунди на английски. Това е най-големият ми страх в живота. Вие разбирате, че аз не можех да застана да говоря лице в лице с някой, какво остава да застана да говоря пред зала с хора. И когато аз осъзнах, защото аз си казах, да, искам да съм директор, например, няма да изляза на сцената да говоря, просто ще си бъда директор. Как ще станеш, като не си готов за това? В момента, в който осъзнах, че мога да го направя и ще го направя, и това е нещо наистина много голямо, и почувствах, че съм готова да говоря пред хора, някакси потръгна, отпуши се. Разбирате ли? Случвало ли ви се да искате нещо и да осъзнавате, че то носи някаква отговорност, за която ви обаче не сте готови? Да, и в момента, в който сте се почувствали готови, то се отпушва и става. Уникално е, много хора, да речем, искат своите 4 човека, за да не плащат такси, за да са qualified, за да си получат медальончето, обаче не са готови за последствието след това. Не са готови да имат екип, да работят с него, да го обучат, да му казват сега, направи покана, аз ще презентирам вместо теб. Мисля, че имаше 2-3 такива, които не бяха готови за това, изведнъж се подготвиха и какво стана? Qualified за една седмица. Нали? Това е нещо, което работи в абсолютно всяка една сфера в живота. И представете си, ако за 2 седмици можем да забравим предразсъдъците и това, което са ни казвали, че не е възможно, и кажем всъщност възможно и го направим, какво ще стане след 1 година, след 3 години, след 5 години? Мерси Юли за този слайд, много е готин. Наистина, представете си, ако аз след 20 години мога да съм директор, какво ще се случи с всички вас след 5 години? И аз затворете за малко очи, всички. Затваряте бързо, виждам ви, бързо. И ти. Представете си след 5 години, че сте на един уникален плаж, хамак, коктейлчета, бриз, не е горещо, не е студено, точно така както вие го искате. Представете си как вие сте помогнали на толкова много хора да имат този начин на живот, който имаме сега, аз и майка ми, Юли и Михаела. Представете си как това ви е донесло всичката финансова свобода и вие сте напълно свободни да бъдете там с вашето семейство, с вашите деца или с вашите родители
и не мислите за нищо, нямате нито една грижа в живота си. И хора непрекъснато ви казват: благодаря ви ти, че аз благодарение на теб имам също този начин на живот. Благодарение на теб аз съм също с теб на този плаж. Хубаво ли се чувствате? Може да си отворите очи. Хубаво е, нали? Ако с един малък екип можем за 2 седмици да добавим 60 човека, какво може да се случи след 5 години, хора? Не знам дали си представяте, но тази компания ще стигне толкова далеч. И ние сме такива късметли да бъдем от толкова рано в нея. Така, you should be here now! Абсолютно! Ето, че те си мислите пак с моят нов брат. Така, а сега вече да си поговорим малко и за бизнеса. Кои са 5-те лесни стъпки, които ние приложихме и които всеки, който прилага, е обречен на успех? Готови ли сте да пишете? Да. Супер! Съветвам ви да пишете, защото аз в началото не пишех. Мислех си, че всичко ще запомня, след 2 дена не помних нищо. И това е нормално. Нормално. Така, кое е най-важното в нашия бизнес? Ако станете професионалисти в това, всичко ще се получава перфектно. Това е поканата, хора, поканата. Можете ли да поканите някой да пиете кафе с него? Да, разбира се. Какво е важно за поканата? Да се усети енергия, страст, ентусиазъм. Наистина човека да разбере, че това, което вие искате да му покажете, ви вълнува и е важно за вас. Нещо наистина готино. Защото ако аз звънна на някой и му каже: какво става? Абе, аз тук една готина идея, искам да ти покажа. Кога ще си свободен? Как ще привлечете вниманието на този човек? Е наистина нещо ентусиазиращо да пътуваме и да се забавляваме, нали? Да. Тоест, не сме фейк, не правим нещо, което по принцип не бихме правили. Ако решите спонтанно да хванете самолетен билет за някъде и звънете на ваш приятел да дойде с вас, няма ли да сте супер ентусиазирани? Да, разбира се. Така че предизвикайте любопитство в човека, но в никакъв случай не започвате да му обяснявате за какво става въпрос. Започнете ли да му обяснявате за какво става въпрос, го губите. Този човек няма да дойде на среща с вас и след 1 година, след като 1 година ви е гледал постовете във Фейсбук, как пътувате непрекъснато, ще ви пита и тогава ще стане член на клуба, но вие сте му отнели цялата тази 1 година. Разбирате ли? Това се случва при мен с хора, които сега стават членове на клуба, които аз съм прецакала в началото и в момента вместо те вече да имат 100 човека в екипа само от моите хора, те започват наново. Има такива хора и тук. Вие правите подарък. За поканата, за поканата най-важното е отношението и начина, по който ще го направите. Знам, че много от нас, включително и аз, много пъти сме се притеснявали да не ни отхвърлят, да не ни кажат без някакви глупости ли ще ни занимаваш, да не ни треснат телефона, да не си помислят нещо грешно. Знам. Нормално е да ни е страх, разбира се, но най-важното е това да не си личи. Надъхайте се, хора. Имайте отношението, че вие правите услуга на този човек. Знам, че някой от вас може все още да не го усещат, да си казват: да, знам, че му правя услуга, ама пък да не го усещат със сърцето си. Може би след първия ви Dream Trip ще го усетите. Може би след първият ви голям ивент ще го усетите, да. Но дори да не го усещате, предизвикайте себе си да изглеждате се едно наистина е така. Предизвикайте се. Вие знаете, че е така. Но ако не го усещате, не се тая. Така че отношението е изключително важно и ние не търсим клиенти, ние не продаваме, не сме търговци, не зарибяваме, ние търсим партньори. Търсим хората, с които ще променим света буквално. Защото може да си променил живота на един човек, но си заслужава. Аз давам за себе си, защото моят живот беше ужасен преди World Adventures и беше тръгнал в супер грешна посока. И в момента аз обожавам живота си, което колко хора на 20 години могат да го кажат. Замислете се. Много малко, като тръгнеш по улицата, знаете ли какво е World Adventures? Хората, които нямат майндсета да се включат, знаете ли какво съм забелязвала? Когато те си разлеят кафето, те казват: мам, деба, тъпия живот, все на мен ми се случва тъпа работа. Давам ви най-елементарен пример. Всеки един от вас, който си е разливал кафето и аз съм го виждала, си каза: голяма работа, това е на пари, на късмет, на щастие. Забелязвали ли сте го? Да. Нали? Когато се спънат, почват пак да псуват, да обвиняват Бойко Борисов за дупките по пътя. Какво правим ние? Спънах се, колко съм
разсеян. Разбирате ли каква е разликата между хората, които никога няма да имат визията за тази идея и хората, които ние търсим? Разбирате ли го? Това е най-елементарен пример, но всъщност значи изключително много. Поканата не повече от 90 секунди, аз бих казал даже не повече от една минута. Защо? Защото запомнете едно нещо от мен, което научих по трудния начин. В момента, в който вие започнете да каните един човек, от този момент вие вече го обучавате. Каквото направите вие, това ще направи и той. Ако тръгнете да му обяснявате по телефона, може да сте и най-добрият презентатор на света, но той може би не е. Дори да го запишете, той ще направи абсолютно същото. Ще звъне на най-добрия си приятел, ще започне да му говори и ако просто не го бива, ще си загуби контакта. А с този най-добър приятел, който види идеята по правилния начин, може заедно да направят уникален екип. И аз съм виждала как в такъв тип бизнес се справяш много бързо и много лесно, когато имаш партньор. Когато имаш един луд човек за себе си, близък приятел, с който наистина да действате заедно. И аз много дълго време търсих този партньор, мисля, че го намерих. Няма да го гледам. Така, продължаваме. Както ви казах, хора, извиняйте, кратка покана. Не обясняваме нищо по телефона. Най-много може да кажете, че е свързано с пътуване, ако човека обича да пътува, ако ви е близък, но нищо повече по телефона. И знам как... Благодаря. Знам как започват да ви питат, но за какво става въпрос, ако не ми кажеш няма да дойда. Ами ако не дойде, не е вашия човек, ние не търсим всеки на всяка цена, ние търсим правилните хора. Мерси, Юли. Така. Стъпка 2, презентация. Нещо много важно, което ние направихме с екипа. Не започвайте да презентирате вие. Да, всеки един от нас може да каже най-правилните неща, но както казах, ако аз поканя Сашето, да речем, той е първата презентация и аз го поканя и ние сме сами и няма кой да ми помогне. И аз какво? Започвам да говоря някакви неща, но аз самата не мога да ги структурирам правилно, защото съм нова и това е напълно нормално. Аз трябва да чуя 5, 6, 10, 20 презентации, може би колкото трябва, за да се науча да бъда добра в това. Защото много често самите ние не разбираме нещата напълно правилно, можем да подведем човека, може да ни зададе въпрос, на който ние не можем да отговорим. С майка ми имахме един такъв пример. Една уникална жена, която ако беше видяла бизнеса по правилния начин, щеше да направи чудеса, най-вероятно. Но какво направихме ние? Ние можем и сами, ние сме си много добри, всичко знаем. И тя ни попита какъв договор имам аз с компанията, откъде да знам, че няма да ме прецакат, помниш? Да. И ние мигахме и реално не знаехме. После се обадихме на Юли, го попитахме и се оказа, че ние договор имаме, че могат да ни го изпратят и в хартиен вариант, с подпис, с печат, с всичко, но ние това не го знаехме. И затова е много важно, хора, за презентацията, особено като стартирате и особено вашите нови хора, като стартират, презентирайте заедно с тях. Един от начините е да ползваме видеото. Да, аз какво съветвам, когато не желаете да ползвате видеото, защото за някои хора то е доста дълго, не на всеки може да му понесе да гледа 13 минути един клип. Просто седнете с вашият спонсор или офлайн и нека той направи презентацията вместо вас. Много е важно как се държите по време на презентацията, защото каквото правите вие, това ще прави и вашият гост. Така че внимавайте и нека вашият екип прави абсолютно същото, което правите вие. Както казах в началото, от самия момент, в който вие започвате да каните някой, вие вече го обучавате. И ето аз съм поканила Сашето, да речем няма да ползвам клипа, ще ползвам презентацията, запознавам Сашето с Юлян. Много е важно. Затова ще говорим след малко специално, затова просто слагам удивителни. Момента на издигането, това е може би най-важният момент от цялата презентация, ще ви обясня защо. Издигам Юлян на пиедестал. Много. Разбира се, реалните неща, реално какъв е той, какъв го чувствам аз, но го издигам много. За да може, когато той дойде, Сашето да внимава, да се чувства все едно, че е специален, че може да говори изобщо с този човек. Защото ако аз му кажа, сега ще дойде Юли, той е много готин, и Сашето какво ще направи? Няма да го слуша. Това е чиста психология. Запомнете, че този бизнес е много основан на психология. Но ако аз кажа сега, ще дойде един невероятен човек, който това и това,
и сега ще буквално може да се строи така и да го слуша много внимателно какво му говори. И аз млъквам и оставям Юлиан да направи презентацията вместо мен. Защото аз съм нова и това е моята първа презентация. Разбрахте ли? Да. Окей. Имате ли... Браво, Юли! Имате ли въпроси относно поканата и презентацията? Няма глупави въпроси. Сега е момента да питате, затова сме тук. Всичко окей? Добре. Ето един начин, който аз използвам при самото презентиране. Поканила съм моя приятел Сашата и му казвам така, естествено, не от вратата за краката, ще си говорим какво прави кучето, дъщеря ти няма, майка ти, примерно. Още няма дъщеря. И си говорим за нас, защото ние сме приятели, нали? В крайна сметка, запомнете едно. В този бизнес никой няма да ви каже, казвай това така, не казвай това така и така. Важното е ние да бъдем себе си. Тоест, аз не се чувствам зле от факта, че аз ще му представям нещо. И аз си говоря с него, защото той е моя приятел. След като се наговорим, може да е 5 минути, може да е 15 минути, може да е половин час, да не сме се виждали отдавна, тогава аз му казвам, така и така, казах ти, че искам да ти покажа нещо уникално, нещо невероятно. За мен то ми даде възможност. И му каза моето защо. Защо аз съм част от тази идея. По този начин мога да бръкна в неговата душичка, да се усети и той какво всъщност иска от живота, защото много хора, особено в България, просто свикват, че тяхното ежедневие е аларма, работа, прибиране, вечеря, лягане. И те забравят, че те са имали някога мечти, че те някога са си мислили, че техният живот няма да бъде толкова средностатистически и това просто остава някъде много дълбоко. И ако аз му кажа, Саше, включих се в тази уникална идея и сега пътувам всеки месец, имам възможност да срещам хора от цял свят, да създавам най-различни отношения, контакти, примерно да изкарвам пари, каквото е вашето защо. Моето защо в началото беше наистина хората, уникалните хора, които имат нагласата и позитивизма, като си разлеят кафето, да си кажат, голяма работа. Разбирате ли? Моето защо ще го докосне него. След това му казвам, защо исках да го покажа на теб. Защото ти си много готин човек. Защото помня как си говорихме като деца, че искаме да отидем в Щатите или нещо такова. Намирам нещо, което той да почувства за себе си, той да се почувства добре, защото аз го кажа, защото той е готин, нали? Но аз не мога той не може да знае, ако аз не му кажа. Искам да го споделя с теб, защото ти си мой добър приятел и за мен е много важно да правя това с теб. И аз ще стигна много далеч, ще стигна до края, ще успея. Искам ти да бъдеш до мен, когато аз съм на върха. Ще го направя много голямо. С или без теб. Просто искам да бъда с теб, защото те обичам, ти си мой приятел. Но може да не ти хареса. Може да не е за теб, може да не обичаш да пътуваш, може да не ти хареса този начин на пътуване. За мен няма значение, ти си мой приятел, с теб винаги ще си останем приятели. Просто ми кажи и ако не ти хареса, ще си говорим за всичко останало, няма да те занимавам с тази идея. Просто за мен е важно аз да ти я покажа, защото е нещо много голямо и специално за мен. И аз съм длъжна да ти го кажа, защото той е един подарък, нали, без последната част, да речем. Но това трябва да е вашето отношение. Вие му правите подарък. Въпроси? Да? Мене се е случвало, когато съм в Коста и обикновено правим срещите там и правя трите стъпки и издигане още когато бях в самото начало и представители не правеше презентацията. Хората да се чувстват неловко от това, че един вид предварително има друг човек в кафето, който аз каня след това. Да. Значи, ти не каниш твоя приятел директно на масата с цветели. Нали говорите си това. Когато каним друг човек, аз лично казвах, аз съм много. Продължавам същия пример, нали Саша, ако не ти хареса, окей, ще ти покажа нещо така. Сега, аз съм изключително нова в тази идея. Съответно, няма да съм ти максимално полезна, ако ти я представя аз. Затова искам да поканя един уникален човек и издигам този уникален човек, който ще ти представи информацията по възможно най-достъпния за теб и правилен начин, така че ти да разбереш всичко, а не аз, с която ще те объркам тотално, защото и аз още нищо не разбирам. Въпрос беше да начнем. Да, благодаря. Мисе? Какво? По повод това, което тя казва, добавя. Да.
Значи, Най-новия сеньор на България. Благодаря. Искам само да ви кажа нещо, което всъщност ние правиме с част от екипа, които работят с мен и тези, които не работят, също могат да правят с тези. Защото когато правим поканите, Саша тук, Саша цял ден ще не знае. Това, което ние сме изградили като начин е също аз я пред човека да казвам, но просто какво правим. Ако за първите срещи на човека и той ще споделя за първ път, казва да искам да кажа някаква готина идея, нали с него, да имаме нещо, което видях наскоро. Искаше да свиме фейк, колко си чете, къде човек казва да, съгласен съм. Ще те запозная с един прекрасен човек, който ще ни помогне да споделя тази идея, защото аз съм съвсем спорен и съм може в самата покана, ако го правите заедно, няма да викате, после казвате, че ще има човек. Същото и за трябва плат, моля ви, много е важно това нещо, ние специално с това имаме голям успех. Всички знаят, тя идея на трябва плат, така е покана, така става част от идея. Здрасти, искам да покажа една страхотна идея. В 19 часа събираме с приятели в хотел Хемс на 18 етаж. Много е обидно да поканите човек на travel party без да знае, че тук ще има 40 човека. Ако на мен това ми го направи някой, аз не няма да се запиша от 7 на 10. Ще се видиш супер много готини приятели, с които ще се запознае. Точка. Това е в самата покана, залагате, че ще има човек или ако е travel party, че ще има много хора. Това си го запишете, ако искате това нещо, което много работи. Благодарение на което те много добре знаят по този начин, канейки, няма начин човека да дойде и да бъде негативен. Ако ще има друг човек, един супер готин положителен някакъв човек, примерно, или човек много интелигентен, или просто нещо, което знаете, че срещната страна, които са никога си издигнете голе. А те реално, ако се притесняват да дойдат пред хора, не са нашите хора. Да, точно. Всъщност не е точно така, защото има хора, които са в екипа, които са ми показвали, нали ще ще ти казват, не, аз съм не взела от теб, само от теб. Това е да не така съм аз. Така че това, че не идва на travel party, не е според мен мотивация. Аз не се запознавам с много хора, примерно. Има хора, които се част от само да решат, че са прекрасни, те не искат да идват на travel party. Не е това начин да се покажа. Затова казах, че такъв тип бизнес е основно психология, да разбереш човека как най-добре ще му въздейства, дали групова презентация или дали само аз и той. Много е важно това. За поканата искам да отбележа нещо. Благодаря ви за тази тема, че се сетих. За момчетата, чуйте ме сега много внимателно. Когато каните хора, не им казвайте да се чакаме пред хотел Хемус, ще те вода на едно готино място. Окей? Да, съм някакъв пример. Аз че съм сутеньор. Защото имаше едно момче, което правеше много покани и се го отрязах и аз казах, добре бе човек, какво им казваш ти на тези хора? Еми, че ще ги чакам в хотела. Използвайте хотел Хемус на 18 етаж, има един уникален панорамен бар, ще видиш цяла София, много е красиво, много е готино, тихо е, няма много хора. Примерно, ако е за лична среща, нали? Използвайте уникален панорамен бар, а не хотела. Да. Много е важно. Да, така е. Дребно отклонение, но това е нещо много, много Това си е важно. съществено. Стиви? Което пък между другото, за жените би работило добре. Принцип съм си го мислила. Но реших, че няма да е добра идея мъже да се включват само заради мен. И после да се ангажимент е, да. Жените раздават после. Така, извиняйте за отклонението, но мисля, че това беше важно. Сега, ще бъда много кратка, но това е за мен нещо изключително важно – издигането. Знам, че сте чували, знам, че сте гледали Quick Coach видеото. Съветвам ви днес, изгледайте го отново, Quick Coach видеото относно издигането, защото това е толкова важно, колкото не можете да си представите дори. Била съм свидетел много пъти, била съм и човека в следната ситуация. Примерно Сашто и Калуян, имат среща, говорят си, Сашто е изключително нов, не знае, не е минавал през обучение, не си е гледал Quick Coach видеята, ще дърпаме уши. И какво става? Аз минавам покрай него и той ви казва, ще дойдеш ли за малко да се запознаеш с Калуян? Добре. И аз какво? Не мога да му кажа, не, няма да дойда. Разбира се, идвам. Сядам и Сашто мълчи. Не, той не го е правил,
просто той е моят пример, защото ми е много близък приятел. И сега ще мълчи. И неговия гост не знае аз коя съм. И аз не мога да му кажа, виж какво, аз съм директор, имам вече много големи успехи в компанията, мога да съм ти много полезна, правила съм това, пътувала съм супер много. Не мога да му го кажа, нали? Естествено, че не мога. И как аз да спечеля неговото уважение, защото той може да е някакъв супер бизнес човек с висок статут и аз съм едно 20 годишно момиче, което идва при него да му говори за бизнес. Нали? Той ще ми се смее. Логично. Затова правилният начин е, сега ще му кажа, сега ще запозная с едно уникално момиче, което има издига, ама така ме издига, че когато аз дойда, той да има уважението да ме слуша, ако ще той да е най-големия милионер. Защото той може да е най-големия милионер, но това, което ние му показваме, е най-добрият начин да пътува. Остави най-ниските цени, най-доброто качество, най-уникалните хора, най-добрият начин, световно признат за пътуване. И ако аз съм 20 годишната почти сервитьорка, нали, която просто е минала и той е извикал, той няма въобще да ме слуша. Моля ви хора, това е много важно. Човека, с който аз ще се запозная или в случая вашия спонсор, вашия лидер, хората, които ще ви помогнат за срещата, трябва да знаят с кой ще говорят. Това е много важно. Защото аз мога да съм човека, благодарение на който той ще стане член на клуба, ако аз съм издигната по правилния начин. Но ако той не желая да ме слуша, аз каквото и да му кажа, ще се тая и той няма да се запише. И това не е грешка на Сашто, а е моя грешка, че аз не съм му показала как се прави издигане, не съм му дала клипа. Гледайте Quick Coach видеята в интернет, много са полезни. По 2 минути са, по 3 минути са, всеки един от нас може да отдели време за това. Така, затваряне. Нещо, което на нас много ни липсва, не знам защо сме толкова страхливи, в това число и аз определено, много скоро. Страх ни е да попитаме, готов ли си да го направим заедно. Не, ние питаме, харесва ли ти, нали? И той вика, да, много е яко. Да, готино е. И какво? И какво, като е много яко. Много е яко. Той човека, повярвайте ми, той не помни нищо след първата презентация. Той няма как да знае, че за да може да стане член на клуба, той трябва да плати с някаква карта, определена някаква сума пари. Затова е много важно да попитате, готов ли си да го направим заедно? Това даже и в слайда. Да. Да. Както ви казах, отношението е много, много важно. Може отвътре много да ме е страх, защото, примерно, това ми е първата презентация. Но ако аз покажа този страх, аз няма да изглеждам човек, на който могат да ми се доверят. Така че научете се, това ще ви е много полезно и в живота. Научете се да контролирате това, което ви се изписва. Защото дори на първата ми презентация умирах от страх. Често ви казвам. В момента, в който ме поканиха и аз излязох, буквално имах чувството, че ще припадна. Обаче дори самата аз осъзнах, че това не ми личи по никакъв начин и после с който и да говорих, никой не каза, личало ти е притеснението. Това е много важно, нали? Аз ако изляза и гласа ми трепери, и аз говоря за бизнеса в крайна сметка, кой ще ме вземе на сериозно? Това е много важно. За всяко нещо от живота е много важно как изглеждаме. Се тая, че отвътре съм била притеснена. Важното е, че тогава имаше много регистрации след презентацията. Да. Ето сега ще потвърдя. 10. Нали? Така че отношението е много, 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 много важно. И когато хора... Да. Да, искаш ли да бъдеш доброволец? Той е задължително. Супер, да. Хора, аплодисменти за Стивън. Който не знае, той е част от клуба от точно 1 месец и има рекордно най-бързите резултати, които някога е имало в нашия екип в България за първия си месец. Аз може да съм на година и 9 месеца и да съм директор, но той след година и 8 месеца ще бъде много повече от директор. Аплодисменти. Сега, нещо много ключово. Пак психология. Не спорете с хората. Каквото и те да ви кажат, вие не спорите с тях, защото вашата цел не е да ги убедите. Както казах, ние не сме търговци, нашата цел не е да убедим човека, че ние сме прави или че това не е пирамида. Защото когато кажат пирамида, те дори не знаят какво имат предвид. Случва ли ви се да ги попитате какво имаш предвид? И той не знае.
Каквото и да ви каже, нямам пари, нямам време, това е пирамида, жена ми няма да ми даде, това. Това не е за Окей, разбирам те. Да, и аз бях така в началото, или един мой много близък приятел беше така в началото. Дайте някаква реална история на човек, който, примерно, не е имал пари в началото, намерил ги е по някакъв начин, стартирал е и сега има много пари. Примерно. Или жена ми не ми дава. Има! Има, да. Много е право. Да, подсъзнателно ще си кажеш, чекто, обаче не му го казвай. Да. Кажете му, да, разбирам те, има един приятел в клуба, той беше по същия начин, обаче за всичко слуша жена си, обаче този път не знам как реши да не я слуша. И стана част от клуба и една година по-късно сега с жена му пътуват, обикалят целия свят. Ако нямате такива приятели в България, ще ви запознаем с такива от чужбина. Трябва да познавате човек с реална история, така че да можете да дадете жив пример на вашия гост винаги. Затова е много важно, социализирайте максимално. Колко от вас ще дойдат на буткамп? Аз. Така, имате задача от мен. Всеки един от вас да създаде 10 нови поне приятелства, с които после да поддържа контакт във Фейсбук. Това помага безкрайно много да чуваш чуждите истории, да можеш да ги използваш. Това е чуждият опит. Каквото и да ни кажат. Да, разбирам те. И аз бях така. И той беше така. Обаче, знаеш какво стана сега? Намерихме начин и една година по-късно, 2 месеца по-късно, колкото е по-късно, виж какво има този човек. Вчера ми пише един приятел от Румъния, с който се запознахме на едно от събитията. И ми пише, честито, ти си моят пример да. Не съм казвам, не знаеш, защото ние все още, българите нямаме в Румъния, но ще имаме. Той ми каза, наш лидер даде твой пример, защото когато всеки един от нас постигне резултати, знаете, този, който го е присъединил към дядото му, в този случай моят мъж, пише кратко поздравление, го пуска в групи, които са наистина международни, както и вие, когато сте се присъединили, са ви присъединили към някои групи, на които са ви поздравили на английски. Така че ето това има предвид. Аз всеки може да използва всичко, което е положително, стига да е реално и да не измисли. Да, абсолютно. Защото има достатъчно хора, които видите, достатъчно примери, дори на непознати хора, които да се ползват. Така е, мерси, Мише. Абсолютно е така, затова наистина не се шегувам, имате задача от мен, направете 10 контакта в буткамп и поддържайте връзка с тези хора. На първото ми обучение аз се запознах с един човек от Румъния, казва се Богдан, в момента той е директор и той се превърна в най-голямата ми опора през цялата една година, в която аз имах трудности и ми отказваха срещи и ми се отписваха хората от екипа. И може да, имаше един-два момента, в които аз самата си казвах, това не е за мен, това няма да стане, аз трябва да се откажа, да сляза на земята, как въобще си повярвах. Всички сме имали такива моменти и всички ще ги имаме. Защото винаги има периоди. Успешен период, малко по-слаб период, пак успешен период. Забелязали ли сте, че целият ни живот е в едни периоди? В един период, в който ми върви в любовта, после не ми върви в любовта. Един период, в който ми върви с парите, с ученето, после не ми върви с това. Просто забелязвайте ги тези периоди и когато се появи това гласче, ти не струваш, ти не можеш, не става, слез на земята, много си повярва. Когато се появи, просто знаете, че това е един период и той ще отмине. Така или иначе той ще отмине, обещавам ви. Така че защо да се чувстваме зле, докато той отмине, а не просто да кажем стоп, отивам на кино и да правим нещо друго. Това е нещо, което всъщност исках да ви оставя като послание малко по-късно, но остана на въпрос сега. Запомнете го. Колко от вас са имали някакви периоди на разклащане и са се чувствали все едно нещо не е окей? Абсолютно Целият ми всички. живот до тук. Запомнете от мен, този период ще мине. Може да е период, в който се спъвате постоянно и нищо не ви върви и се случват само гадни неща, но това ще отмине. Затова като усетите, че навлизате в такъв период, кажете си стоп, ще отмине така или иначе по един или друг начин. Може да е утре, може да е след една седмица, но ще мине. Така че докато мине, аз няма да се чувствам зле. Дайте си почивка, идете на кино, излезте с приятели, променете фокуса и нещо хубаво ще се случи изведнъж. Например, ще ми се обади някой момче, което много харесвам. В този момент аз ще разбера, че моя лош период отминава и сега започва хубавата вълна. Но научете се да ги познават тези неща, защото обикновено, когато си сдухан, всичко се оправя от някакъв външен фактор. И когато той дойде, гръбнете го и си кажете, сега дойде добрия период
и започвайте да действате. Но когато сте в лош период, сигурно сте забелязали, че нищо не ви върви. Нито срещите се получават, нито там каквото си правим. Забелязали ли сте? Така ли е? Да. Окей. Да. Добавя само нещо, защото наистина всички страда в такива моменти състояния за униние, когато сме неща не е начин, не се справя. Едно от добрите лекарства за мен е да звъна на някой от позитивните и гошките приятели. И той отново ще ми дигне енергията, която и правила чудо. Само да намисля ги на стоп. Но има ли на всеки един от вас да има носа? Всеки един от вас може да се обади и да най-ли да ги се дигне настроение. Аз нямам такова, винаги съм. По-добре за теб. Сега започваме темата за добрите лошите пари. За затварянето на групи искам нещо интересно да кажа, което ние като групи падаме. Искаш ли сега? Да. Заповядай. Българството ние как се тренираме като брокери, за да ставаме по-добри и по-добри, тъй като там ситуациите са много. Тук е много по-просто, колко трябва да бъда честен. И за да ви го покажа, може ли само да ми покажете хората, които искат да имат наистина сериозни резултати тук? Супер! Браво! Значи няма да загубим времето на никой, ще помогна за един доброволец от публиката, който да го играе мръснишката. Чакай се. Кой? Айде се! Твой любим брат. Добре, сега тук ти на този стол, за да взема ти с мене. Сега сме седнали тук в любимия ни Мънки бар. Да. Тогава с този видео идеята бъра разни работи. Там сега и какво става? Изгледаме клипа, в повечето случаи какво правим? Хареса ли ти идеята? Ще мога да пътуваш и да ти плаща. Ще този тъп въпрос. Естествено. Тъй това, което е най-логично да го попитате, какво видя в идеята? Бизнес възможности, пътуване или другото. Кое повече Юлката ти ще харесва? ме За Да. пътуването или за бизнеса си? Не, ти го играй мръснишка, Да. аз те питам, играй ролята, сега съм ти покажал идеята, ти Да. не искаш да се даваш толкова лесно. Бъди от кофтите. Какво видя в тази идея? Бизнес възможности или другото? Това по принцип. Това принципно е шега, защото аз главно бизнес мен лично повече му вече, но и кое видя ти в тази идея? И видях, че е възможността да пътува човек. Да пътува човек. Да. Чудесно, избери си готиви пъти, но той бизнесът сам ще дойде, като отидеш в Лас Вегас за 240 лева. Да, ама сега И нямам да ти щупи. парите, нали? Нямаш парите да Да, статиш. сега нямам парите да стартирам, много съм затърнал, много кредити, Това е глупости, ужасно, човек. проблеми. Много ти се чувствам, това е Не те ужасно. разбирам, много приемам и го Не, уважавам. не. Вече аз сам си отговарям. Добре, живота, какво ще се промени след това? Дай го направим правилно, Давай, да давай, мога да давай. покажем нещо. Айде, че ви снимам. Той казва, нямам парите, нямам бъра и там какви долни глупости каже като цяло. Той какво правите вие? Да, това е ужасно, брате. Аз когато стартирах също нямах парите и еднаш и той нямаше парите, той нямаше парите, обаче това, което правиш в момента, ще ги имаш ли? Парите, които ти трябва, защото според мен да работиш и да ходиш и да нямаш времето и парите, да не можеш да извадиш 500 лева, 200 долара за почивка за нещо, което ти искаш, това според мен не е нормално, брате. Не е нормално да ходиш, да си късаш газа от работа и да не можеш да си позволиш нещо за 500 лева, което супер много ти харесва и да не можеш да стартираш. Така, да. Ами значи нещо трябва да се промени. Аз мога да ти помогна да постигнеш нужните финансови резултати, които искаш, защото парите не ти стигат. Супер. А пък почивките, те сами ще дойдат с толкова много трябва долари и така, пари, които ще дойдат сами по себе си. Добре, ще ти се обадя. Добре. Готов си да стартираш? Мине сега точно, защото трябва да намеря парите. Добре, кога много ще ги намериш? Смисъл, тъй като на мен все пак времето ми е ценно, първо за някакъв точен ден да се разберем Не някакъв знам, не дата, мога който... да ти отговоря. Трябва да си помисля. И сега, трябва да си помисля, автоматично отпада, ако той казва, да, искам да стартирам, нямам парите. По принцип не можете да затворите човек, който ви лъже.
Това е много важно да го знаете. Ако човек ви лъжи, има някаква друга причина да ви каже не е съвсем честна с вас, което в принцип е доста педераско ви. Според мен, тъй като повечето приятели, които казвате са ви приятели, не все пак. Те щом ви лъжат, не казвам, че са педераси, не казвам, че не е много правилно. Има такива наклонности. По-скоро трябва да му кажеш, нали, добре ти, нали, тази вечер ще вземеш решение да ядеш, трябва да ще вземеш решение в живота, ще имаш жена, дете, трябва някакво решение да вземеш тази вечер, не може, не знам, какво е това. Трябва да си кажеш, аз така им казвам на моите хора решение. В смисъл, да си кажеш, примерно, да, правиме го, кога обаче? След месец, след година, след седмица, ден. Идеята е такова, че по принцип това, което правите, вие се съгласявате, не трябва да спорите както аз сега, вие се съгласявате с тях. Казва, да, човек, това е ужасно. И му кажеш това и го питаш, готов си да стартираш. След това той ще каже, да, обаче това, примерно да речем, нямам парите да стартирам, както той каза, и пък примерно не знам дали ще плаща членските вноски. Не знам дали ще се справи тия неща, просто той това, което ви каже, вие му давате решението. В смисъл, той ви казва това и това, възраженията между другото са нещо много хубаво. Вие може би не го разбирате, но възраженията, когато ги оборвате, автоматично човека има интерес. Възражението е някакъв проблем. Отговаряйки на това възражение, което вие естествено, че можете, вие решавате един проблем и на него вие му давате възможност. Възражението са нещо хубаво. Нямам времето. Супер! И ти от този човек му даваш възможност да има 24 часа всеки ден от седмицата. Нямаш време. Ето ти възможност да имаш време. Нямам пари да стартирам. Супер! Ако правиш този бизнес, това ще бъде с тебе всяка стъпка, бра. Не правиш това, ще имаш и парите. И така нататък. Абсолютно за всяко едно възражение, ако... Пирамида. Това е пирамида. Супер! Какво за теб е пирамида? И този над мен да получава повече. Какво? Човекът над мен да получава повече. Човека, това не е така. Но, ако ти това разбираш под пирамида, според тебе, това заведение, в което се намираме в момента, според теб пирамида ли? Не. Не е пирамида. Защо да не е пирамида? Имаш и шеф, имаш и управител, имаш и барман, сервитьор, чистач. Това ти прилича малко на пирамида. Кой взима най-много пари от тази цялата работа? Шефа, естествено. Шефа къде е? Най-отгоре. Не е на същото ниво като чистач, нали? А повечето пъти не знаят какво е пирамида. Повечето пъти даже не знаят какво е пирамида. Нещо и... Секта. Аз на секта им казвам, че защото по принцип секта означава затворено общество. И им казвам, да, ние сме секта, защото това е затворено общество и не всеки може да бъде. Ние избираме. Ако ти се включиш в голф клуб, ти ставаш част от секта ли? Сектант. Тоест, ако ти станеш член на фитнес клуб, пак си сектант. Бре. Спестихте доста време. Да, всичко, което казаха Стивън и Стефан е уникално и вярно. Използвайте го. Искам да дам един много бърз реален пример. Ники, изправи се. Нещо, което много работи в нашия бизнес, както казах. Страха от загуба. Това си има даже наименование, ползват го в компанията официално, страхът от загубата. Какво стана с Ники? Той видя идеята, искаше да стартира много, видя визията, искаше да го направи за своите деца, но някакси му отне време да събере парите. Един месец горе-долу той идваше на травел партитата, зареждаше се, вече знаеше какво ще бъде неговото бъдеще, но още не беше стартирал. Докато един ден аз му се обадих и му казах, Ники, виж какво? Сега в момента имам 2 души, които ще стартират. Обаче ти видя информацията преди тях. Редно е ти да стартираш пръв. 1 месец вече е минал. Готов ли си да го направиш? Искаш ли след 1 час вече да имаш 2 души в екипа? Ники имаше колко лева в джоба? 35 лева в джоба. И ми каза, аз се моля те, дай ми 1 час, ще намеря парите, ще стартирам. Не, помоля ме за 1 час. Да. Може. Няма значение, да. И аз му дадох 1 час и той взе пари назаем от много хора, събра ги, стартира. Силвето влезе в екипа му и в момента Силвето има огромен екип, който ще става все по-голям.
който Ники щеше да изпусне, ако беше продължавал да събира пари. Нали? Защото всички отиват да събират пари и повече не ги виждаме. Нали? Не за друго, защото живота им ги завърта, защото те забравят емоцията, забравят това, което са видяли тук, забравят това, което са си представили, че могат да имат. Ники, ти си един от малкото случаи, които ти не го забрави. Ти продължи да идваш при нас, но някакси така и не ги събра тези пари, докато не стана, правиш ли го сега или изпускаш, вече беше изпуснал 4-5 човека или изпускаш още двама. И той взе решение. Така че хора, нямам пари не е оправдание, защото ако човека има визията, че ще изкара пари по този начин, той ще ги намери, ще си продаде телефона, ако трябва, ще отида да тегли кредит, защото ще знае, че след един месец той може да си ги е върнал тези пари, да си вземе по-хубав телефон, да си изплати кредита. Разбирате ли? Това окей ли? Тоест, ако ние сме отговорили за това, ние да дадем визията, а може да седнеш, благодаря ти. Ние да дадем визията на хората, че те могат да изкарат пари по този начин. Стеф? Добре, аз бях по същия начин като Ники. Да. Бях идеята отлична среща, после трябва парите, после пак, после ходих на един ивент с вас, пак се запознах с вас, пак ходих и после, нали, тук имаше един ивент в София. Да. И пак, и стартирах тогава. Исках го много силно, желая го и го направих. И колко човека имаше в екипа още за първите 1-2 дена без да правиш нищо? Не помня, защото не знам къде съм от емоциите, от които хора. Да. И има хора. Как да е? Искам да кажа, че нямам пари, не е оправдание. Нямам време, какво? Ако продължаваш по този начин, наистина ли си съгласен да нямаш време? Не искаш да имаш време за децата ти един ден, за семейството ти, за кучето ти, хобито ти, каквото и да е това. Разбирате ли, както каза Стивън, ако те имат възражение, значи те имат проблем. А вие сте човека, който може да реши техния проблем. Ако той просто седи и казва да и въобще не участва по никакъв начин в разговора, това е проблем. А не да ви каже, това е пирамида. Разбирате ли? Така че нека ни казват, че е пирамида. Окей, ние сега сме в това заведение. Аз ям в това заведение всеки ден салата Цезар. Аз препоръчвам на всеки да яде салата Цезар. А ако на мен ми даваха отстъпка за това, това значи ли, че това заведение е пирамида? Не. Окей, аз ти препоръчвам най-готиния начин да пътуваш. Това значи ли, че е пирамида? Че аз ще бъда възнаграден за това, но не от твоите пари, защото ти каквото дадеш си го получаваш обратно. Аз бивам възнаградена от компанията, от заведението. Ама не ми дават отстъпка. Не са пирамида. Добре, хора. Сега моля за вашето внимание. Благодаря, че ме изслушахте. Надявам се да ви е било полезно. Имате ли въпроси още? Давайте да избистреме, ако има нещо. Казах ви тъп въпрос, няма. Ако има нещо, за което сте се чудили от месеци и не знаете как да си зададете въпроса, направете го сега. Аз се извинявай. Питам също, което те питах от тебе за новите хора. Нали, да чуете те, когато каните, примерно, студент контакт и те ви кажат, примерно, на мен не ми е удобно да дойда бар Мънки или в Коста или където ти било, понеже работя айде къде си, айде да се видим някъде другаде, как всъщност преодоляваш това възражение един вид, така че да ги накажеш да дойдат на поречното място. Да. Остане с топъл контакт също. Помогне съответно, защото хората се събират. Да. Това важи и за топлите. Да. За всички. Даже повече за тях. Точно. Ти близък приятел ще му кажеш, казват, примерно, ти живееш в студентски град и аз живея там, защото да се виждам там. Да. Защото имам много работа цял ден в този район, имам среща преди това или среща след това, или преди и след това. И ако трябва аз да дойда до теб, ще ни останат 5-10 минути, а това, което аз ще ти покажа, е уникално. Нещо наистина огромно и аз няма да мога да ти го покажа за 5 минути. Така че ако ти не можеш да дойдеш, някой друг ще дойде, защото има стотици хора, които чакат да видят тази идея. Също ще кажем и после след това ще се видим, нали, в квартала. Да, именно точно, ще да се видим. Аз съм сектор и не мога да дойда. Може ли аз да говоря? Гори. Тук вече става въпрос на желание. Представи си, че има една беззнание и тази беззнание. Ако той вземе това си решение, колко ще гори и колко ще се бенефици от положителните неща от цялата тази работа. Специално на него, ако му се струва по-окей,
Да не се размърна до там, защото се разкара малко повече. Явно не сте го, както ние казваме на български, засилили достатъчно. Да. Иначе казвам, вие не сте го грабнали. Да, ще видя като е. Ами да, може да се видим някакъв път. Не, ще се видим някакъв. Не съм сигурен, не всички разбирате. Идеята е следната. Просто трябва да го мотивирате малко повече, да го грабнете този човек, да разбере, че наистина си струва той да дойде. Да избира малко повече път. Като как? Супер, ще се видим друг път. Аз също съм зет. Ще се видим някакъв друг път, когато имаме повече време. Мерси, Стиви. Браво! И още повече пак запомнете, вие не сте търговци, вие не сте продавачи. Няма вие да отидете от тях или от техния офис, за да им продавате нещо. Не, те ще дойдат при вас. Ако той не може да си мръдне газа да дойде до вас, той не заслужава тази идея. Окей? Червено, ама факт. Добре, сега с Павел отидахме при една моя, как да го кажа, позната от Виена, която живее там. Ми не е добре. Не, аз се записах така на място. Да, окей, обаче тя ще направи същото, защото по този начин вие сте обучени. Окей, това е супер, да. Ето, нали, кажи Павел, кажи къде с тебе. Така е. Това не може да стане дубликация. Винаги има изключения. Тя не иска бизнес. Хора, окей, Стеф, нямаме време. Да, разбира се, винаги има изключения. Щом тя няма да се занимава с бизнеса, чудесно, но това е 1/100, защото повечето хора се занимават с бизнеса. Аз познавам хора с възможностите, примерно искат да пътят по този начин. Окей, ние в момента говорим за създаването на екипи и за създаването на дубликация. Това не е дубликация, защото какво ще си помисли тя, че тя трябва да направи същото и да отива в офисите на нейните приятели и да им презентира. Същото като поканата, да им обясниш по телефона, те ще мислят, че те трябва да обяснят по телефона. Така че окей, ние не сме търговци, не отиваме ние при хората. Окей? Добре. Хора, благодаря ви. Искам да ви представя сега един уникален човек. Уникален човек, който аз обожавам. На 27 години тя е най-невероятната млада майка за мен, изключителен пример. И един ден, когато остане време, аз ще взимам пример от нея за всичко в живота, защото тя, заедно с нейната половинка, са жертвали наистина толкова много от своята свобода, от своите финанси, за да могат те да изградят това, което ние имаме сега тук, защото без тях ние нямаше да бъдем тук. Искам да знаете това много добре. Това е една уникална жена, наистина жена, не просто момиче, която може би отне много време, но тя създаде един много стабилен, истински екип, който я обича и който ще бъде до нея винаги. И както знаете, ние не просто записваме хора, ние създаваме приятелства, връзки и семейство. И всеки един от вас, ако го попитам за нея, ще каже тя да, част от моето семейство, ако тя ми звънне в 3 часа, аз ще отида и ще я помогна. Моля за вашите аплодисменти за най-новият сеньор в България, Михаела Стоянова. Благодаря ви, приятели. Аз сега ще разкажа, Буба си тръгва и ще изпусна една много яка история. Ела. Моята част е много специална. Тези от вас, които са гледали Fast Start, това, което аз се направя, е основата на бизнеса ви, но аз ще ви говоря повече за визия и за култура. И всъщност искам да ви кажа защо аз е директор и Буба е сеньор, защото тя е майка, но и двете са поели своята част от бизнеса. Това са хора с огромна визия. Преди година и половина Никола беше на 3-4 месеца, беше още бебенце, може би преди година и 3 месеца, бил на 6 месеца, съвсем малко бебенце. И те февруари месец звъннаха, не знам дали си я спомнят тази история, аз докато я гледах се сетих и се чудех, Боже Господи, тя преди година и половина тъмън тръгваше, а сега тя е най-успешната в България за мен, в моите очи, наистина. И защо се случи това? И това ви е препратка към следващото нещо, което ще говорим. Преди година и половина те се обадиха на мен като лошото ченге. Знаете, аз съм половинката на Юли. И ми казаха, Миша, ние знаем, че имате бебе, но ние искаме да направим екип на морето. Имаме много приятели, може ли да дойдете? И ние с Юли, естествено, това го проговорихме и си давахме сметка, че всъщност те не се обадиха просто за да отидем на морето и да заведем и бебето с нас на морето. Това, което те казаха, беше следното. Ние видяхме нещо, което искаме да покажем на цяла България. Какво направихме ние според вас? Натоварихме бебето в колата и отидохме на морето. Зимата. Искам да ви кажа нещо. За мен, всеки един от вас
може да бъде тук, може да бъде на сцената пред 7000 човека. Въпросът е да имате визия. Ако разберете това, което ще ви кажа сега, ще разберете и защо аз и Буба са тук и са супер успешни, защото те са хора с огромна визия, аз се възхищавам. Просто се възхищавам и много благодаря за това, което каза. Аплодисменти за Ася и за Буба. И тая история не ви я казвам случайно. Да, нямаме екип на морето, имаме екип обаче в Костенец. Защото визията и Костенец ще стане морето и цяла България. Защото визията е много важна, а нашия човек, нашите лидери, Буба и Ася, те са с голяма визия, така че благодаря ти, че те има от екипа. Така, здравейте на всички, почти всички ме познавате. За тези, които не знаете, на 27 години, майка на години 10 месечен Никола, много красив, разкошен. Всъщност, моето приключение, за да стигнем до този сеньор реп, много набързо ще ви кажа, започва 2014 октомври, когато с Юли виждаме тази идея. 2 седмици след като видяхме идеята и станахме част от клуба, веднага аз разбрах, че съм бременна, съответно година и 8 месеца аз бях мама, бях бременна, кърмех и така нататък. През това време съм споделила идеята доста по неправилен начин на доста хора. Всъщност чух 75 нета преди първото си да. Година и 8 месеца, всеки месец, докато моята половинка още в първия месец успя да изгради своя екип, естествено, не си представите, че сме толкова пак чак по-отделно. Нали, всъщност, ние решихме, че ще станем част от клуба и двамата, защото това е най-голямото нещо, което виждаме, и взехме 2 акаунта. Моята половинка успя да направи невероятен екип още от първия месец, но аз година и 8 месеца плащах тези $50, защото съм на голд. И знаете ли какво? Хич не ми беше лошо и не ми беше мъчно. Година и 8 месеца всичко, което дадох, аз си го получих под формата на точки. Искам да имате това съзнание. Искам в момента, когато някой ви се обади и ви каже като възражение, защото за възражение си говорим, аз няма да не мога да намеря първи по моите 4, аз ще плащам тази такса. Окей, до стотинка ще си я получиш. Това и ще бъде за твоите пътешествия. Имайте го това съзнание, защото ако аз го нямах, сега нямаше да съм пенсионер. Година и 8 месеца. Можех всичко да направя, можех да си изтрия акаунта, защото нашия акаунт на Юли важи за цялото семейство. Нали разбирате какво се опитвам да ви кажа? Това е най-добрият трайал клуб в света, това е най-добрата идея. Някои не я виждат веднага. Аз обаче съм като скенер и ви гледам всичките в момента и виждам хора, които я виждат. Виждам една Галя, която вижда, виждам една Мария, която е на всички ивенти, виждам нови хора, на които дори на някой не знам името, въпреки че съм се запознала, но виждам много светлина във вас. Така че следващите неща, за които ще си говорим, са много важни и всъщност какво значи да изградиш един екип. Най-лесното, приятели, наистина най-лесното е да дигнете телефона, защото аз се ви го обясни перфектно, да направите една прекрасна, свежа, готина покана по начина, по който си говорите с вашите приятели. Ела да видиш една яка идея, ще запозная с една много готина жена, която ще ми помогне да ти я представя, защото съм от съвсем отскоро. Или ела на готино място с готини хора, ще видиш нещо много яко за трал партито. Какво се случва обаче, когато Алекс, той днес ще бъде нашия добър пример, винаги само добри примери, когато Алекс стане част от клуба, какво правим ние? Той казва, да, аз виждам тук това и това и това и това. Той си казва какво вижда. Вижте сега, аз не мога да му кажа на Алекс, ти сега ще видиш бизнеса, ако той не го вижда. Но Алекс и човека Хикс, всеки един от вас вижда нещо различно. Когато моят човек, аз го запиша, това си е моя отговорност. Аз трябва на този човек да му помогна да споделя идеята. В крайна сметка, за това културата на клуба е толкова специална и за това страшно много се гордеем, че сме част от нея и за това аз се каза, целият ми екип ме обича и техните екипи ще ги обичат и вие ще си обичате хората и хората ще ви обичат точно за това, защото когато някой стане член на тази идея, трябва правилно да го въведеме в нея. Дали сме много жокери, аз се ви каза, имаме видео как да запишем нови членове, вкарваме веднага снимка на новия човек в групите, за да се почувства специален, защото какво по-готино от това? Човека стартира днес, не знае къде се намира, той ви е видял на лична среща за него, вие сте клуба и някакво видео. И в един момент го добавяте в World Ventures България, в Team Beast 50 човека, честито, добре дошъл, забавляй се, много готино. Това създава наистина една стабилност, едно отношение с хората. Да, като стартира нов човек, кажете му, бей човек, утре има трал партия, ела да се запознаеш с другите. Правете го това нещо, не е задължително да идва на трал партия като нов човек веднага с гост. Вие сега имате фаст старт, някои от вас са стартирали веднага след предишния фаст старт.
и 2 седмици вашия спонсор ви е казал как да го направите, нали? Ами хубаво, вие може да не сте се чувствали окей, някой от вас дори може би не ме познават мен или другите членове, кога стартира човек с гост или без гост, с фаст старт или без старт, ела се запознаеш с другите, имат трал парти, супер яко ще е. Инсталираме му Dream Trips App. Вижте, когато аз стана част от клуба, аз седя и гледам така, както всички вие гледате, нали? Когато станете част, се регистрирате. Какво ще ми... В момента, в който аз съм изгледала една презентация, в момента, в който е минал цялия този ужас по записването, което за мен е, нали, много страшно, вие го правите за 2 минути. В този момент, вие искате да ме обучавате ли? Абсурд. Дори аз да съм най-голямото асо, както се изразяваме за хората, които имат най-ясна визия за бизнеса. В този момент, вие ми сваляте Dream Trips App. Там, повярвайте ми, е достатъчно само това, за да не спа цяла нощ. Казвате ми къде е YouTube канала и ми казвате следното. Ей, готин, добре дошъл, супер яко, вече сте ме добавили в групата, разгледай си Dream Trips App, има страшно много почивки. Това е най-важното в началото, хората да видят какъв е продукта. И този човек се прибира и не спи цяла нощ. На другия ден виждате се с него, когато, нали, не е след един ден фаст. С Dream Trips App. Не, след влизането не може да спи цяла нощ. Има ли още такива? И аз се огледайте. Даже моите... Абсолютно му е достатъчно. Сори, Стефи. Добре, че ме погледна много зле. Ще разкажем после. Нека наистина, защото това е много важно. Искам новите хора наистина да са наясно какво правят. Има повечето в момента, в който той си запише това е, добре дошъл, разгледай си приложението, утре ще се видим да говорим как да го споделяме правилно. Утре се виждаме с човека, правиме му фастар, правите го с мене, с Юлян, с София, с Памела, с който искате. Просто вземете някой, който го е правил няколко пъти повече от вас. Не е необходимо да бъде нещо... Стивън за 1 месец, той може да направи перфектен фастар. Галя, която вече има своите 4, която е абсолютно отдадена на тази идея, тя също може да направи фаст старт. Не си мислете, че човек, който има 4 човека или човек, който... как да ви обясня? Всеки един от вас е супер ценен, всеки един от вас може да помогне в среща, всеки един от вас може да дойде да си разкаже историята. Не е задължително да съм аз, която е сеньор или да е аз, която е директор. Просто трябва да е човек, който има малко повече опит от вас. Така че на следващия ден ще се видим, ще ти покажа нещо яко, ще ти покажа YouTube канала. Абонирате го, вие има ли някой, който не е абонира за YouTube канала, без значение от причината. Канала на български с обучителните видеа. Има ли? Добре, след презентацията, защото няма да запомня, аз ще ви абонирам. Ще дойдете при мене да ви намеря канала и веднага да ви абонирам, да видите къде са обучителните видеа на български. Като имаме там и официалното видео за презентация, госпожицата, официалното видео за презентация, с което може да споделяме идеята, преведено на български. Кои коуч видеята човека си ги изглежда. Правим покана на най-готиния човек, който познава заедно с него. Това е на следващия ден. Не се мъчете. Имам такъв случай, който абсолютно е грешен. Пример, записвам човека в 10 часа вечерта. Гледа видео в 10 часа. Свалям Dream Trip, почваме да сравняваме цени. Става 12 часа. И в 12 часа, айде сега да направим един фаст старт. И той на другия ден му каже, покани ли си някой за трал парто? Не, естествено, че няма да я покани, той не знае как да го направи. Вие сте му стопили мозъка на този човек. Това е абсолютно безумно. Който го е правил по този начин, ако човека му е направил действия, просто има късмет с човека. Защото това е наистина едно прегряване. Така, това е важно, за да не се натоварят вашите хора, за да бъдат щастливи. Те цяла вечер ще четат в групата. Какво трябва да правим сега? Да четеме в групата 1000 поздравления, което това ги радва, това ги топли, това ги кара да са вау. И в същото време да гледаме кои видеа и понеже така трябва да се направи, защото Сара ми е казала, че така трябва да се направи, утре трябва да имам човек на трал партито и човека на другия ден идва и вика, леле, нямам човек на трал партито, голям ужас. Не, моля ви се, не го правете, не е нужно, това не е маратон. Това е един изключително готин, лесен и интелигентен бизнес. Разбрахме се. Добре дошъл в клуба, виж си апа, утре, други ден, когато си свободен, ще се видим и ще ти кажа абсолютно за 1 час съвсем спокойно как да споделяш тая уникална идея. Това е достатъчно. Промотиране. Какво значи да промотираме? Това, което аз ви казах, да издигнем нещо, което наистина е готино за нас. Не да си измисляме някакви глупости, наистина да придадем стойност на нещо, което е със стойност за нас. Какво може да промотираме? Какво може да издигнем? Следващия Dream Trip, обучение, някой от лидерите. Това, което аз я направи, да, тя ме промотира. Това, което Юли направи за Асия, да, той я промотира, той я издигна в този смисъл. Но какво е промотиране? Казваш само истината.
никакви глупости, измислици, защото това не е смисъла на нашия бизнес. Ние тук имаме много сериозно отношение и любов помежду си. Все пак ние правим бизнес с нашите приятели. Ако вие излъжете нещо, ако нещо си придадете, ако кажете, сега ще запозная с Мишето, тя е MD, и отивам аз едно сеньорче. Човека става част от клуба и после разбира, че вие сте го излъгали, дори за нещо наистина незначително. Просто не е готино, не го правете, промотирайте искрено. Travel Party, едно супер яко събитие с много хора. Достатъчно е. Достатъчно е. Няма нужда да му обяснявате, примерно, някакви фантасмагории, че ще види... Не знам какво ще види дори. Dream Day, Dream Nights, нашите събития, между другото, културата на клуба е уникална. Имаме си страхотен експириенс, примерно Dream Day, какво е, събираме се членовете на клуба и си прекараме един прекрасен ден заедно. Последния беше с 270 човека от нас. Отидохме и се издигнахме с балони, някои от вас дори не бяха част от идеята. Следващия Dream Day ще бъде в един въжен парк, супер екстремен, готин, а последващия ще бъде в конна база, ще яздиме коне, ще имаме стрелба с лъкове и ще е много яко. World Travel Awards, сега това, което искам да разберете и което е много важно за вас. Когато някой на мене, почти не ми го казват, но някой се опита да ми каже, това е пирамида. Когато някой се опита да ми каже, това е пирамида, това е изражение, което виждате, моето изражение не се променя. 23 златни отличия в категория най-добър сайт за онлайн резервация, като това, което може да видите, абсолютно всеки един от вас в официалния сайт може да го намерите. Най-добър travel клуб в света и по континенти. Разбирате ли, това няма как да е наградено. Никога една пирамида, тя няма стойност, тя няма качество, тя няма продукт. Не само има продукт, той е най-добър в света. Така че това възражение просто го приемете с усмивка и казвате, да, най-вероятно World Travel Awards награждават пирамиди. Много е важно как промотирате, много е важно как стоите пред човека. Ако вие не ме харесвате, не ме канете да ви затварям срещата, какво като съм месар. Когато вие промотирате, когато казвате нещо, то си личи. Разбирате ли? Ако аз, с положителните примери, харесвам Сашо, аз ще кажа, Сашо, супер готин, супер як, искам да ти покажа да те запозная с един наистина качествен човек. Ако аз не го харесвам, какво ще кажа? Много е як, сега ще запозная с него, нали? Някакси така изкуствено. Аз дори не мога да го направя изкуствено, защото много го обичам. Но когато промотирате, казвате само истината и го правите искрено. Повярвайте ми, това се вижда. Каква е основата на нашия бизнес? Покана, презентация, записване, обучение и промотиране. Това е нищо друго, супер семпл, супер елементарно. Здрасти, да ти покажа една яка идея, ела. Стивън застава, презентира я. Готов ли си да го направим? Да, правим го супер. Свалям ти Dream Trips, утре ще се видим да ти покажа Пойкович видеята и да ти кажа как по най-правилния начин да поканиш твой приятел, за да дойде на презентация, за да го запишем и после ще си го обучиме. Разбирате ли го това? Супер семпл е. Няма нищо трудно в този бизнес, толкова беше трудно, нямаше да има толкова много хора, които стават ден след ден успешни. Ако беше толкова трудно, замислете се, дори вие нямаше да сте повечето част от тази идея. Покана, презентация, записване, обучение, промотиране. Нещо много важно. Има хора от вас, които не са се записали на Travel Party. Това е Travel Party, което беше преди Fast Start. Когато ние доведеме нашите приятели, те идват за да видят идеята. Вие всички всъщност не виждате. Ще ви кажа какво пише и после ще ви дам няколко уточнения. Гледам и слушам сякаш е за пръв път. Телефонът е без звук и ми е в джоба, не ям, не пуша. Имам 22 часа и половина да правя това. Не ставам да се разхождам, не увличам вниманието на хората около мен. Каквото правя, аз ще правя и госта ми, не го разсейвате. На Travel Party, приятели, вашия човек идва за да види тази прекрасна идея. Когато вие седнете до него и запазите, така ми се радва. Да, защото отидох на Travel Party, Ботевград и всички ядяха и пиеха. Да, защото Travel Party беше в ресторант. Не, след Обаче те си имат лидер, много силен, чакай да те посочи. Сега, изчетох ви го това. По-важното е да разберете какъв е смисъл на това Travel Party. Какво се случва? Аз заставам, Стивън застава, всеки един от вас в един момент, когато се почувства готов, ще застане тук и ще покаже тази прекрасна идея. В момента, в който аз седа тук и ти дъвчеш през цялото време и цялата маса гледа в твоята чиния, не гледа в мен, всичко отива просто по дяволите.
Не пушиме, защо много често на трал партията има деца. Преди това отиваме на прозорците, знаете, ние си правим трал партията само тук. Пушите, говорите си, кефте си, ако искате на ревилета да се запалят, няма проблем. Тук не дейте, защото не е окей. Защото ако Теди е с детето, тя няма да се чувства комфортно и ще мисли през цялото време как и тровите детето и няма да гледа презентацията. Телефона без звук ми е в джоба. Какво направих аз на първото си трал партия и Тони, моя спонсор, прекрасен е, той в момента е в Гърция, ще се запознаете всеки един от вас с него, той е невероятен. Всъщност Тони, нашия спонсор на мен и на Юли, каза, отиваме на трал парти, гости, работи. През цялото време с моя гост, аз си цъках в телефона, защото презентацията бях гледала няколко пъти, предишните 2 пъти без гости, 1 път на записването. Какво направи моя гост? Извади си телефона и почна да си цъка във Фейсбук. Даже вече в един момент, когато видях, че нещата отиват извън контрол, той ми прати на мене по време на презентацията усмивка във Фейсбука. Безумно. Каквото правите, вие ще го прави и госта ви. Представете си колко абсурдно. Този човек съм го ощетила съм го. Усъкатила съм го направо. Този човек до ден днешен за него за тези 2 години и половина нищо не се е променило. Това е достатъчно. 2 години и половина да нямаш растеж, абсолютно достатъчно да кажем, че съм го усъктила лично. Така че телефона ви е в джоба без звук, наистина, за да не притеснявате едно презентатора, другия вашия човек. В момента, в който вашия човек не разбере нещо или не чуе, защото понякога има хора отзад, музика и така нататък, в този момент, в който той ви попита, се усмихвате приятно и му прави шшшш, нали, абсурдно. Се усмихвате готино и кажеш, после ще ти кажа, слушай сега, защото аз съм тук, за да му кажа. Той гледа мен и в момента, в който вие му обяснявате, не че не знаете най-вероятно, му обяснявате какво той не е разбрал, той ще пропусне половината презентация и после ще каже, това не е за мен, защото не е видял, че на Dream Trip-овете има 100% диска, нали, 100% му се връща. При не е видял нещо, което него би го грабнал. Другото, което е, когато сте отзад, това ви го казвам, защото знаете, че много често аз вода трал партията също, когато сте отзад, моля ви се, по-тихичко, говорете си, кефете се, нали, нормално, че не сте отпред. При мене, там не, но при мен се чува се едно сте ми застанали тук, всички правите пш. Това е при всеки един презентиращ. Софи също може да го потвърди, въпреки че тя замина за Марокко малко преди да станеме толкова много. Последния път имаше 40 човека отзад и ясно е, че има някаква бариера, но аз се надвиквам с тях и става много изкуствено, защото се напъвам пред хората отпред. Не ставаме, не се разхождаме, естествено, ако много ви се ходи до тоалетна, ще отидете, но така през хората, които говорят, без причина не. Другото нещо, който от вас закъснее за travel party и е с гост, моля ви, ето тук. Не може да минавате през презентацията, няма как, обикновено знаете, няма места. Това е абсолютно не е окей. Не към мен, нали, или към човека, който презентира, не е окей за хората пред вас, защото точно в този момент става една какафония, къде да го настаним, естествено отпред вече няма къде да го настаните и просто си се разхождат едни хора и презентацията се свършва, човека, който отпред презентира, защото ние не сме професионални презентатори, се притесняваме и става ето така. На travel партията това е най-важното. Просто вие сте огледалото, което вашите хора ще гледат. Извадите ли телефона ще бъде изваден и на вашия човек. Гледате се едно е за пръв път, усмихвате се мило, после ще ти кажа, като свърши презентацията или слушай, без някакви абстрактни неща, не прекъсвате презентиращия. Ако по някаква причина всеки има от нас някакъв слаб момент, има нещо, което много ви е важно този човек да го разбере, много ви е важно. И аз по някаква причина съм се разсеяла или памела и нещо просто, или нещо претупам, а то е много важно. Моля ви се, не прекъсвайте, за да добавите нещо. Абсурд. Казвам го, не се е случвало, но го казвам като превенция, защото всеки един от вас е нов в тази идея. Да, всъщност трябва партия са едни много готини места, на които вашите приятели, вие му казвате по телефона, нали ви каза как нашия екип прави покана. Така, здрасти, в 7:30 събираме се, в 7, нали 7:30, почваме в 7, се събираме с много готини приятели, да представим една супер яка идея. И идва човека, и какво правиме? Побиваме го на един стол и този човек седи и гледа как 500 човека минават около нас, поздравяват ни, ни се радват и той ще чувства като идиот. Не е нужно. Значи човека, когато дойде, запознайте го, разберете кой ще презентира. Това е много готин похват, който трябва да се ползва. Винаги питате мене, Миш, кой ще презентира, питате аз кой ще презентира, всеки един от нас знае кой ще води презентацията. Запознайте го с презентаторите, кажи, това е Мишто, тя е супер яка, тя ще представя тази вечер идеята, за която те доведох. Достатъчно. Минава някой покрай тебе, здрасти, братле. Братле, запознай се с моят приятел. Не правете така, че тия хора да се чувстват все едно са някъде, където не са важни. Напротив, те са важни, те са вашите приятели. Запознайте ги с хората, запознайте ги с презентаторите и това е напълно достатъчно.
Културата в Dream Trips помагам на екипа ми, ако имам такъв. Ако не, на мен ми помагат с каквото. Можем. С каквото можем. Да. Проверяваме постовете в групата ни, ако има поне един член нов, поздравяваме го, добре дошъл. Абонираме се за YouTube канала, да не забравяйте после при мен, запознаваме се с поне един човек от клуба на ден лично или онлайн, спазваме двете правила, забавляваме се, никога не забравяме първото. Културата в Dream Trips е много неща и много повече от това, което е написано на слайда. Всъщност, защо е важно да поздравяваме хората от клуба? Случва се, вече се случва на ден по 10 човека да влезнат в екипа, супер яко, не може да смогнем да пишеме някой са на работа, естествено не могат да си пишат по 100 пъти в 100 различни групи, но когато ви избивка, че някой е станал член от клуба, нали, че има нов пост в групата, погледнете го, когато ви е възможно. Примерно аз какво правя? Ежедневието ми е много бързо, правиме срещи, правиме други неща. В офиса също се занимавам с някакви неща от известно време. И всъщност какво се случва? Когато съм в почивка, някаква моя си моментна, или когато вечерта се прибера, отварям групата и почвам отгоре-долу. Здрасти, добре дошъл. Защо? Защото това са вашите приятели, моите приятели, нашите приятели. Утре този човек може да стане най-добрият ми приятел. Естествено, че искате да ги зарадвате. Ние сме супер готино общество. Те трябва да знаят, че са в това готино общество. Ще ви кажа и защо аз се влюбих в тази идея. Менеджер в MTL бях нещо, направо си бях топ менеджер в MTL, когато видях тази идея. В същия месец, в който видях Dream Trip, взех най-новия магазин на компанията като топ менеджер с моя си екип, при което 300 човека менеджери са се допитвали до мен през целия ми опит. Миша, как правиш това, как правиш това, на всеки съм помогнала, защото съм Миша. Нали? И за мен не е било важно те да не са успешни. Какво се случва? Взимам най-новия магазин, директор дирекция, пускам мейл към всички менеджери, 300 човека. От тези 300 издигаме, промотираме. Михайла с нейния екип, Ринг Мол, това е далечната 2014. И всъщност знаете ли какво стана? От тези менеджери, които всички до един ме познават, с които до един съм работила, ми се обадиха 5 човека. От завист, от злоба, от това, че те не са взели магазина. 5 човека от 300, на които аз съм помагала с каквото мога. В същия месец аз отварям този магазин, в същия месец аз ставам част от клуба и ме поздравяват 50 човека за това, че съм част от Travel Club и аз после казах, бати якото място, аз не искам въобще да работя повече с моите колеги. Разбирате ли колко е важно това нещо? Това е част от културата ни. Поздравявайте хората, намерете време, не е толкова сложно. Welcome. Копирате welcome на постовете или добре дошъл, добре дошла. Супер яко. Така, основи на бизнеса. Списък с контакти. 21 човека да видя бързо. Всички останали. Много често ми се е случвало, когато говоря с хора от екипа, правят една основна грешка. И тук сега ще направим нещо много важно, защото не е номер просто да съберем да си говорим нещо, а да сме си полезни. Всеки, който има тетрадка, вади и пише, всеки, който е с телефон, също си включва ноутса и пише. И ви казвам нещо, което сега ще ви отключи бизнеса. Фащате на листа или на ноутса, готови ли сте? И записвате. Тези, които са от по-старите, може това, което казвам, да сте го минали, но по-натам ще го чуете. Първо, записвате хората, които най-много обичате. Имена. Хората, които най-много обичате. Малко да попреключат повече и ще ви кажа второ какво пишете. Пишете спокойно. Това отнема точно 3 минути, ще видите. Хората, които най-много обичате. Може да са родителите ви, може да са най-добрите ви приятели, хората, които обичате. Сега, следващото нещо, слушайте, много е важно. Записвате хора, на които бихте казали да, ако ви се обадят за тази идея. Това са хора с готин лайфстайл, хора, на които се възхищавате, хора, които са ви оставили добър отпечатък. Хора, на които бихте казали да, ако ви се обадят за тази идея. Хора, на които се радвате, хора, с които сте учили. Това са хората, на които бихте казали да. Аз бих казала да на моята съученичка от основното, с която ние страшно много се обичахме и аз знам, че тя не влиза в кофти неща. Хора, на които вие бихте казали да. За тази идея.
Добре. След това може да си отбележите, защото разбрахте как се случват нещата. След това записвате тези всички останали. Всички останали, какво се има предвид. Не пишете имена, запишете това, което ще ви кажа и така ще си направите списъка. Записвате хора, които уважават, хора, с които сте учили, хора, които по някакъв начин са ви останали готин отпечатък в живота, без значение от кога не сте чували, кога не сте виждали. Хора, с които сте имали готини отношения, хора от университета, хора от абсолютно всяка една група, която се сетите. Приятели от училище, приятели от основното, с които поддържате връзка. Аз имам приятел, който не бях виждала 7 години. Звъннах му, ела да видиш идеята, в момента е част от клуба Юри. Повечето от вас го познават. 7 години не се бях чувала с него. Бях му много близка в гимназията. Хора, които вие сте оставили, хора, с които сте имали готини отношения. Така. Записахте си, това е критерия. И приятели, ето, вие си направихте списъка с контакти. След това записвате хора в Фейсбук, които бихте искали да видите. От Фейсбук вадите си хора, които бих искал да видя. И в момента, ето сега, с тия прости неща, които ви казах, вече някой от вас дори има 21 човека. Това е. Първите 21 човека са най-близките, най-любимите и хората, на които бихте казали да. Това са първите 21 човека. След това са всички останали. При мен Юри беше всички останали. Сега в момента е един от хората, които никога няма да се откажат от тази идея. А беше всички останали. На кои хора звъниме и кои хора са топлите контакти? Това са най-близките. Много ми е голяма грешка, когато ми кажат свършиха ми топлите контакти. Кои са топлите ти контакти? Най-добрият ми приятел, най-добрата ми приятелка, съседката, с която се познавам от 14 години и това са. Добре, това са топлите. И сега какви контакти имаш? Само студени. Супер. Студен контакт, приятели е човека, с който се запознавам в самолета и който записвам. Другите са просто охладняли, между топли и студени. Всеки един от тия хора, на които звънете и на които кажете, ей, готин, ние сме били много близки в училище, не сме се виждали страшно много време. Какво става с тебе? Всичко е наред, добре съм, много съм добре. Ела да видиш една идея, защото ние много се разбирахме, намерих нещо, което мисля, че ще ти хареса. Това е хладен контакт, това не е студен контакт. Този човек, ако вие сте имали правилното отношение, той ще дойде, веднага ще дойде. Студени контакти, както ви казах, човека, който се запознаеш с самолета, това е студен контакт. Но преди да стигнете до тях имате адски много хора. Всъщност най-важното, което е да имате списък, вие вече го имате. Честито! Браво на вас! Ако естествено по тези критерии, които ви казах, не сте дописали, допишете си вкъщи, направете си един хубав голям списък, не се притесняйте да е 300 човека. Не се притесняйте да е 200 човека. Той трябва да е, защото колкото повече хора покажете, толкова по-лесно ще намерите вашите си хора, правилните хора. Най-важното, което трябва е да имате цели. Запишете си на един лист вашите цели или си направете vision board. Нашия рожденик вече си има борд за vision board, да му подариха едно табло. Направете си каквото искате. Аз и кога ти казах, Асенце, сега ще стана сеньор след 18 месеца, тя каза, супер, Мишаре, да ти направя баджа и отдолу да пише сеньор репрезентатив за следващото обучение. На телефона ми в момента седи баджа с сеньор буткамп. Обаче аз отивам сеньор на буткамп, защото това е бил моя vision board. Всеки момент, в който си включа телефона, аз го виждам. Има приятели, които си пускат PowerPoint всяка сутрин. Има приятели, които ще си направят корковото табло. Имаме приятелка, която дори си рисува vision board-а. Слънцето, ако не знаете, може да нарисува и вашата. Всъщност, целите са ви най-важни. Какво целите, какво мечтаете, какво желаете. Пътувания, финанси, личностно развитие. Разпишете си го на един лист. Ако трябва да си го четете всяка сутрин, нарисувайте си го на стената. Кой както иска, това е нещо много интимно, но го имайте в главата си. Ако нямате цел, никога няма да стигнете. Това е гарантирано. Аз нямах цел 18 месеца и резултата беше, че си пътувах, да, забавлявах си, но след 18 месеца вече имах цел за моето финансово бъдеще. Ето, моята цел беше финанси, личностно развитие и свобода. Така че всеки си има неговите цели, неговите си мечти, те са много интимни, запишете си ги, гледайте. Когато ги гледате, когато ставате всяка сутрин с това, че имате цел, нещата се променят. Формула за успеха в World Ventures. D плюс T плюс A е равно на S. Dream Trips плюс тренинг плюс Action е равно на Success. Какво по-логично това? Пътуваме, забавляваме се, обучаваме се, имаме уникални ивенти на компанията, след малко ще поговорим за тях. И всъщност споделяме на нашите приятели, имаме успех, нищо повече. Сега за 2 минутки само ще поканя аз и отново при мен, защото нещо голямо се задава и аз мисля, че е редно
най-младият директор в България, да ви разкаже за него. Не, ти ще разкажеш за него. Аз ли ще разкажа Да, последно? аз искам само да кажа нещо весело. Казвай сега ти, после аз ще Хора, както вече знаете, на 11 юни идва Спирос Руфус в България. Мисля, ще разкажа повече за това. Аз искам само да ви кажа, че това е сбъдването на моята цел. Защо беше важно някой да стане директор веднага, за да можем да имаме такъв ивент? Не знам колко от вас помнят. Преди 2 месеца имахме 2 последователни трайбъл партита с Сава Спистофи и с Хрисантос Александър. Колко от вас бяха там? Така, за 2 вечери стартираха 20 човека общо веднага след самото Travel Party. До момента в България беше рекорд някой да стартира директно след презентацията. Беше много трудно. Ние имаме нужда от лидерите, но те имат хиляди хора, екип по цял свят, т.е. те ще ходят да работят с хората, които работят. И ако тук в България не се беше случило най-сетне някакво развитие, те нямаше въобще да идват при нас. Така че този ивент е една уникална възможност да развием бързо екипите си, да ги удвоим, утроим, учетворим и така нататък. Така че, създавайки моментума, включвайки по 10-20 човека на ден, целта беше именно Хрисантос да ми пише, че ще имаме ивент в България. И това стана. Така че това е една изпълнена цел. И в момента въобще не е въпрос дали ние ще бъдем там, а е въпрос колко хора ние ще доведем там. Защото без тези събития, без лидерите, ние не можем да се развиваме. Разберете го, без тяхната помощ, защото българина не вярва и трябва да дойде някой милионер да си покаже себе си, резултатите си в Фейсбука, за да може неверният българин да повярва. Това е тъжно, но е факт. Така че аз лично смятам, знам, че ще ви прозвуча доста червено, не сте свикнали, но аз смятам, че не може някой да дойде и да ми каже аз искам успех в този бизнес и в следващия момент да не дойде на този ивент или да не работи с нас, да си прави някакви неща самоиндикално някъде отделно. Има една доказано работеща система и ако ти не я следваш, ти няма да имаш резултат. Това е нормално. Този човек за смешната сума от 20 лева, които са за покриване на неговия самолетен полет и нашата зала, ще дойде без никаква парична финансова изгода от това, защото ние не сме в неговия екип. Той ще дойде да ни даде неговото знание, как ние да станем добри и в България да имаме не директори, а IMD-та. Така че не вярвам в хората, които ми кажат аз искам резултат, аз искам да стана сеньор и да не дойдат, защото е неделя и примерно ще ходят на планина. За уважителните причини, разбира се, да. Кои са уважителните? Умря ми някой. Много позитивно. Да. Искам да кажа, че е време да станем малко сериозни. И също така не мисля, че, пак го казвам, хората, които няма да дойдат поради някакви глупови причини, пък казват, че искат резултати, не мисля, че те заслужават нашата помощ. Извинявай ми се. Това исках да кажа. Тя продължава обучението по промотирането. Аплодисменти за нея. Сега ние имаме едно предизвикателство към вас. Видяхте страхотните бонуси, които се очакваме да ги вземем, защото то важи за всички, специално този за отвояването на тира, не е някакво състезание. Но нашето предизвикателство е следното. На 11 в 10 часа до 10:45 стартира Qualified Meeting. Какво представлява той? Всеки един от нас, който има 4 човека поне регистрирани, до 10 часа на 11, демек до 11 сутринта, ще има възможността да бъде обучен на мини среща на Qualified и нагоре от Спирос. Така че това, ако искате си го запишете, ако искате си го сложете в цели. 11 в 9:59 сутринта, който направи своите 4 от тези, които не са направили, отива на абсолютно безплатно обучение с уникален лидер. Защо уникален лидер? Този господин, който виждате, първо аз си ви каза, той няма изгода. Той идва със сърцето си, с желанието си да дойде и да направи. Не е част от нашия екип, финансово видите му резултати, не говорим вече за бонуси, не зависят по никакъв начин от нас. Той идва с цялото си сърце, цялото си уважение и отношение, което е най-важното в нашия клуб, знаете, за да направи ивент за нас, да помогне българите да се развиваме. Той има екип над 30 000 човека, приятели. Искам да ме разберете правилно. Аз я невероятен лидер. Юли, Тони, София, Памела, Цецо. Всеки един от вас ще бъде невероятен лидер. Но ние, приятели, все още нямаме 30 000 човека екип. Ако вие слушате мен, нямате избор да не слушате него. Ако искате резултат.
Аз лично съм напълно съгласна с Асия и хората, които са пряко в моя екип, естествено всички сме един екип, да не ме разбирате погрешно, но хората, с които съм говорила за това събитие, аз абсолютно откровено съм им казала, че за мен човек, който не дойде на този ивент без уважителна причина, аз няма как да работя с него. Просто защото за мен този ивент ще отпуши наистина всеки един от вас в бизнеса, особено новите хора, вие ще видите голямата картина. Та предизвикателството към нас 9:59, 4 лични и влизате с Спирус и с нас квалифайти нагоре на обучение. Повярвайте ми, това нещо, което ще се случи, ще ви промени изцяло визията за бизнеса. Travel Party, следващото, което важно да се запишете от 11 до 12 часа Travel Party. Първата част ще вода аз, втората част аз и ще затваря Спирус. Каква ни е целта за това Travel Party? Чуйте много внимателно, защото е много важно. Тези хора ще дойдат в Хилтън. Travel Party започва в Хилтън. Това е изключително лайфстайл място, супер готино. Нашето място е там, ние сме лайфстайл клуб. Ще видите една пълна зала с хора. Пълна, защото това не е събитие само за бизнес, това е събитие за всички членове от България. Ще има хора от Пловдив, ще има хора от Костенец, целия Костенец. Залата ще е пълна. Какво виждат вашите гости? Виждат едно общество, но не виждат мен, не виждат него, не виждат вас. Виждат 400 или 500 човека или колкото ще се съберем, защото никога не е бил толкова голям екипа, които са там. На това Travel Party какво виждат? Цялото отношение, което на един човек му е необходимо, за да стане част от тази идея. Какво трябва да направите вие, за да бъдете успешни? Аз ви каза последния път, Хрис дойде като наш гост на Travel Party. 20 или 10 стартирали в един ден. Тогава бяхме много малка зала. От 100 човека стартираха 10. Примерно ви казвам някаква елементарна статистика, която е страшно висок процент ефективност. Сега какво ще направим? 400 човека колко ще стартират? 500. 500. Харесвам как мислиш. Разбирате ли? Какво трябва да направите вие, защото знам, че това е доста скоро, а някои от вас наистина се притесняват. Звъните на вашите приятели и казвате: ей, на 11, нали направихме списък? Звъните на списъка, звъните на хората, които обичате и казвате: ей, на 11, това е събота, свободен си, нали? Да, свободен съм. Ако не си свободен, освободи се. Има нещо страшно голямо в България. Идва един човек, който е свързан с идеята, в която аз съм страшно влюбен и искам да ти покажа. Този човек е невероятен лидер, той наистина е пример за подражание. Аз това нещо съм влюбена в него, ама какво е мъж, видиш? Именно за това ти се обаждам, искам от него да го видиш. Ела в Хилтън в 11 часа да видиш идеята. Не идват на презентация. Моля ви, презентацията е много противна на българите, защото много презентации са ни правили ние за много глупави неща. Идват на представяне на една идея. Това е идея. Това е една невероятна идея. И ако така го показвате на вашите приятели, имате съзнанието, че това е идея. Това не е компания. Това не е просто някакво купче. Това е идея. Това е една много голяма визия. Така че, каните вашите приятели. И след като Спирос Руфош свърши, това е много важно, защото сега ще ми питате с колко човека да дойда. Спирос Руфош ще затвори презентацията и ще каже това, което обикновено ние казваме. Има 3 групи. Едната не е за тях. Втората само за пътуванията. Третата пътуванията и бизнеса. След като Спирос Руфош свърши, за да бъдете успешни, това ако трябва да си го запишете, само го поглеждате, усмихвате се към човека и казвате коя група си. Нищо повече вие след човек от такъв ранг няма нужда да го затваряте, затова ви казвам, може да поканите и 5 човека. Стига да отидете след това и всеки един от тях да го попитате коя група си или това, което Спирос е казал, в тон с него. Готов ли си да го направим заедно? И аз лично как ще направя? Ще имам минимум 5 човека на това Travel Party, мои лични гости. Коя група си? Първа. Добре? Сега ще поговорим как да стартираш. Спирос го е затворил, хора. Ако на това Travel Party тия хора не вземат решение да стават част от клуба, вие нищо повече не може да направите. Следващия, втория човек, те естествено са си някъде. Коя група си? Трета. Благодаря ти за отделеното време, ще ти звъна за кафе. Коя група си? Втора. След малко ще ти кажа как да те регистрирам в Dream Trips. Разбирате ли? Това нещо трябва да сте с много сериозна кондиция, за да го направите много бързо. Уверявам ви, това Travel Party ще бъде светско и след това тренинга. От 12:30 до 18 при Стефи са билетите. Един билет е 20 лева, 6 билета, ако вземете, са на стойност 100 лева. И всъщност, какво правиме? На голяма част от моите приятели, които са ми близки и все още не са видяли
идеята по правилния начин и вече знаят, че аз имам някакъв резултат. Нали? Това е в моят случай. При вас също за хората, които не сте показали. Здрасти, на 11 има нещо уникално. Искам в 11 без 15 да си в Хилтън. Ще видиш една страхотна идея. След това ще има обучение за личностно израстване, на което искам да си. Билета е само 20 лева, обучение от такъв ранг са поне 400. Идваш ли с мене? Да, добре, не. Вие имате списък от сумати народ, нали? Тук що го направихме. Ако не може този човек да дойде, няма проблем, но на Travel Party задължително. Ако тренинга, парите няма да им се видят много. Ако на тренинга не успеят, на Travel Party ги водите и пълна кондиция. Пълна кондиция. Спиро след като затвори, действате бързо и ви обещавам, че ще имате страхотен резултат. Така че, разбрахте, Qualified, очакваме ви всички, ще има хора, които ще станат Qualified от тогава, сигурна съм. И си ви чакаме, и ви чакаме всичките. Тези, които са Qualified, така или иначе ще присъстват. След това 11 часа започваме, нямаме време, защото сме платили зала. В 11 часа трябва да сте вътре вече с гости без 15. Тренинг започва 12:30. Най-добрият тралко в света, презентация в Хилтън. Вие сте супер ентусиазирани и действате, целият екип действа, растежа ражда растеж. Имаме всичко, което ни е необходимо, за да бъдем 100% успешни. Ако това нещо го използваме правилно, обещавам ви, че просто ще направим наистина нещо много, много голямо. И ето това ни очаква. Най-добрата година не се чете. My best year in the life. My best year ever. Пардон. Да го прочета правилно. И всъщност това, което трябва да направите, ще ви го каже последният човек, който ще видите тази вечер, този ден, вечер, към денове, следобед. Много съм развълнувана, защото съм много щастлива всички вас, знам какво предстои, знам какъв шанс имате. Повярвайте ми, надявам се да съм ви го предала и аз, и просто ние знаем какво ще се случи. Ако направите тези прости стъпки, които ви казахме с Асия, ако на този ивент вие сте с хора и дадете всичко от себе си, вашите приятели да бъдат там, ако постъпите така, както ви казах, след ивента, кратко, точно, ясно, с мен ли си или не си? Не си? Окей, благодаря ти. Спиро ще ги затвори достатъчно. Тогава ще имате пълен успех. И всъщност най-важното, което трябва да направите, преди да се случи всичко това е последното. А обаче за последното ще дойде човека, който страшно много ме защитаваше тези 2 години, който ми правеше към мен и за мен и с мен това последно нещо, защото за мен това е човек, който най-правилно ще ви го обясни и в най-голяма пълнота. Така че, моля, посрещнете сеньора, който съвсем скоро ще видите като директор, Юлиан Аспарухов, да ви каже за последната точка. Тоест, моята част ще бъде 90 секунди. Направо, не знам, аз лично се чувствам много щастлив да съм с тях двете, не по такъв начин, който си мислите. Но искам да им покажем как оценяваме техния принос. Те прекараха 90 минути тук пред вас и даваха всичко от себе си. Моля ви, силни аплодисменти за това. Аз отворих, ще затворя и събитието. Повярвайте ми, това, което сме направили до сега е нищо в сравнение с това, което ще стане в бъдеще. Правете това, което ви идва отвътре. Ако не ви идва отвътре да се развивате и да се забавлявате с този Travel Club, на мен ми идва, ще се забавлявам и за вас. Така че нека да го направим това събитие. Никой ваш приятел няма ви се разсърди за това, че сте го поканили в Хилтън. Някои от тях ще стъпят за пръв и за последен път в презентационна зала на такъв хотел. Други ще бъдат много пъти клиенти на такъв хотел. Въпросът е, дойде края на това на сцената да излизат хора, които са от Сърбия, от Румъния, от Гърция, от Кипър. Дойде времето тези хора да бъдат от България. Това сме ние, вие, всеки един от нас. И повярвайте ми, този, който ще бъде първото IMD, интернационален маркетинг директор в България, който ще обърне цялата игра в наш полза, все още не се е записал в клуба, повярвайте. Този човек може да е вашия приятел в Хилтън. Първите двама могат да бъдат вашите приятели в Хилтън. Така че, тъй като и отне малко повече време, няма да ви говоря нищо повече, вземете си билети за вас, вземете и за вашите приятели. Повярвайте ми, цената на билета е едвам достатъчно да си покрием залата в Хилтън. Ако някой му каже колко плащаме за наем на тази зала, ще си тръгне веднага на момента и никога повече няма да се върне, шегувам се. Но това е, нека да се забавляваме, да вдигнем енергията в залата, да покажем на нашите приятели колко готина е тази идея, какво следва от тук нататък,
Защото, знаете ли, преди страдахме от това, че нямахме достатъчно качество на едно място. Сега, като се огледам, виждам адски много качество на едно място. Така че завършвам със следното. Благодаря на всеки един от вас за това, че беше тук. Знам, че на някой ме дошла повече информация, други вече са изморени. Тръгваме, билетите са при Стефан. Забавлявайте се, понеделник, вторник имаме 2 travel парта, на които ще дадем още билети. Може да го направим. Може World Ventures България да бъде определено най-бързо развиващи екип не само този месец и миналия, а може до края на годината да го направим. Така че благодаря ви отново за приноса, за усилията, за времето, за енергията. Благодаря на Асия и на Михаела за невероятния опит, който споделиха с нас, на всеки един от вас за това, че беше тук. Чао, нека се забавляваме повече и живота да е по-готин.